Глава 31. Рагнар накара Кристен да го чака почти час на крепостната стена, преди да отговори на поканата и за нов разговор. По този начин братът на Ерика искаше да й покаже, че той ще диктува условията. Единствената причина, поради която Кристен не избухна и не си тръгна, беше мисълта за удоволствието, което щеше да изпита, когато обясни на Рагнар колко много се е заблуждавал. Ройс вече бе започнал да губи търпение. На три пъти се бе изкачвал до бойниците на стената, на четвъртия път дори бе готов да хване Кристен за ръка и да я прибере в замъка. Беше вбесен от държанието на брата на Ерика. Брена не беше с тях на стената, тъй като не говореше датски. Но Гарик беше дошъл и отначало искаше сам да говори с Рагнар, но после се отказа, защото Кристен настояваше лично да уведоми датчанина за сватбата между брат и Ерика. Селик обаче все още не бе изтрезнял и не можеше да стане от леглото. Би било истинско чудо, ако е могъл да консумира брака си, след като бе паднал под масата в залата и Ройс с помощта на Ивар го бе занесъл в стаята му. Но Рагнар нямаше откъде да узнае тези подробности. Междувременно Кристен трябваше да го убеди, че сестра му е вече омъжена, изцяло принадлежи на Селик и той, Рагнар, не може да настоява да се анулира този брак. Към стената се приближи Тургайс без придружители и заяви, че ако Кристен няма нищо ново за господаря му, то Рагнар няма намерение да си губи времето в празни приказки. В тона му се долавяше смущение, но Кристен успя да запази самообладание, въпреки че в душата й се надигна силен гняв. Уверена съм, че господарят ти, лорд Рагнар, няма да откаже да разговаря с мен, в гласа й прозвучаха тържествуващи нотки. Трябва да поговорим за сестра му и нейното ново положение. След това добави, че ще чака 5 минути и нито минута повече. Ако Рагнар не дойде през това време, ще трябва доста да почака, преди да научи последните новини за сестра си. Тургайс веднага обърна коня си и препусна към лагера на датчаните. Не бяха изминали 5 минути, когато се върна, придружен от Рагнар. Сега разбирам защо наричаш този мъж гигант, обърна се Гарик към дъщеря си, но ти трябва да бъдеш по-снисходителна към него. Той просто изпълнява заповедите на своя господар. Е, и какво от това? Ами това, че този мъж се е поболял от тревога по господарката си и не знае какво е станало с нея в замъка. Видях с очите си как този изполин с един удар прекърши врата на един от техните мъже, отвърна Кристен. Това едва ли би могло да предизвика снисхождение. Мисля, че не си ядосана на Тургайс, ухили се баща й. Нещо друго е причина за гнева ти. Така е, въздъхна Кристен. Предполагам, че ще трябва да се извиня на този Тургайс. Вероятно се държах така грубо с него, защото присъствието му ме изнервя. Веднъж вече бях лице в лице с него и не бих искала отново да преживея това. Макар че аз съм тук, горе на стената, а той е там долу, все пак сме доста близко. Тя не довърши, тъй като в този момент Рагнар се доближи до крепостната врата, но спря коня си доста далеч и се наложи разговорът да продължи с викове. Не изглеждаше разтревожен от съобщението, получено чрез Тургайс, по-скоро се държеше прекалено самоуверено и арогантно. Очевидно датчанинът все още си въобразяваше, че последната дума ще бъде негова. «Кажи какво имаш да ми съобщиш, лейди Кристен», извика Рагнар, но не го усуквай много. Тя започна с няколко ругатни, които едва ли биха се понаравили на датчанина. Но ти говориш много тихо, намеси се баща й. Зная. Рагнар не чу нищо от нелюбезното й встъпление. Говори по-силно, леди. Тя събра длани на фуния пред устата си, като че ли се готвеше да извика силно, но отново зашепна, за да може да я чуе само Гарик. Този Рагнар много се лъже, ако си въобразява, че ще напрягам гласа си само защото той може да вика по-силно от мен и затова не си прави труда да се доближи до стената. Гарик запуши устата си с ръка, за да прикрие усмивката си. Долу, пред стената, Рагнар държеше ръка на ухото си, но все още не можеше да чува думите й. Виждаше, че устата на Кристен се отваря, но до слуха му не достигаше нито звук. Накрая братът на Ерика изгуби търпение и се приближи до стената. Сега чуваш ли ме, леди Кристен? Тя се наведе леко напред през стената и той видя ехидната й усмивка. Разбира се, лорд Рагнар. Много мило, че се отзова на поканата ми. Откакто разговаряхме за последен път, се случиха някои събития, за които трябва да поговорим. Сигурно е така, самодоволно отвърна той. Ще освободиш ли сестра ми? Кристен продължаваше да му се усмихва.
Не, но ти спокойно можеш да влезеш в замъка, дори ще бъдеш добре дошъл. Защо смяташ, че ще приема това предложение? Защото вече сме роднини. Сестра ти се омъжи за моя брат. Той се вцепени за миг, като че ли не можеше да повярва на ушите си, а след това избухна. Какво сте направили всички вие там вътре? Ако сте я принудили на сила да се омъжи за него. Точно обратното, прекъсна го тя, но все още с любезен тон. Ерика, според мен, бе изпълнена с желание да стане негова жена, но ако не вярваш на думите ми, можеш да попиташ самата нея. Къде е тя? Все още е в леглото. Лицето му почервеня. Нима съм забравила вчера да ти спомена, че сестра ти и брат ми се влюбиха един в друг. Ехидно добави тя. Говореше ми само за неговото желание за мъст. А не мислиш ли, че това е най-доброто отмъщение, да я накара да се влюби в него? За съжаление, той попадна в собствения си капан и също се влюби в нея. Лъжиш. Всъщност, точно вчера, преди да пристигнеш с бойците си, майка ми ги завари в една много неудобна поза и... С една дума, никой от тях двамата не е викал за помощ. Никой от тях. Искаш да кажеш, че сестра ми доброволно. Той не можа да довърши. И този миг в гърдите му се надигна дива ярост, дори бе готов да я удуши, но знаеше, че бе безсилен да го стори. Можеш да я разпиташ сам и да узнаеш всички подробности от самата нея, лорд Рагнар. Трябва да ти напомня, че сега тя е моя снаха, член на нашето семейство. Сватбата се състоя с нощи и церемонията беше много пищна. Угощението продължи до късно през нощта. Може би си чул виковете и музиката? Той продължаваше да я гледа свирепо. Ако можеше, би я разкъсал на малки парчета. Тя не може да се омъжи без моето съгласие, ядосано процеди той. Тя не се нуждае от твоето разрешение, тъй като крал Алфред лично благослови брака им. Лицето на Рагнар стана алено-червено, а след това внезапно пребледня. Кралят на Саксите е бил в замъка, а ти да не ми кажеш нищо за това? Кристен свира мене. Неговото присъствие няма нищо общо с историята между Селик и Ерика. Нямало нищо общо. Той бе дръзнал да обсъди краля на Уесекс. Ако Гутрум знаеше за това, Рагнар щеше да изпита върху гърба си гнева на своя крал. И за всичко това трябваше да благодари на тази лисица. Кристен, като че ли прочете мислите му и добави. Алфред иска днес да напусне Уиндхърст. Понеже двамата крале сега поддържат много добри отношения, предполагам, че няма да се осмелиш да усложняваш обстановката и ще осигуриш безпрепятственото излизане на крал Алфред и свитата му от замъка. Разбира се, бързо се съгласи Рагнар, очевидно облегчен от предложението й. Може да излезе от замъка още сега. Ако ти влезеш в замъка, ще докажеш, че не замисляш нападение срещу него и ще можеш лично да го убедиш в добронамереността си. Може би трябва да ти повторя, че ти се гарантира пълна безопасност, защото ние с теб сме вече роднини. Но ако все още си изпълнен с недоверие, мога да изпратя по-малкия ми брат, Торов, като заложник в твоя стан, докато разговаряш с снаха ми. Бих могла дори да предложа себе си, но мъжът ми е много ревнив и няма да ми разреши да бъда сама сред толкова викинги наоколо. Какво ще кажеш, лорд Рагнар Харалдсон? Отвори крепостната врата, леди. Глава 32. Кажи ми как те принуди да се ожениш за него. Това бяха първите думи на Рагнар към Ерика, след като се прегърнаха. Не трябваше да ме оставяш сама в Гронулт, веднага го упрекна тя, защото се стараеше да избегне отговора на доста неудобния въпрос. При спомена за онези мъчителни дни сълзи заблестяха в очите й. Двамата бяха оставени сами в малкия параклис. Тя беше пристигнала веднага, щом бе научила, че брат е в замъка и я очаква. Дори не бе успяла да намисли как да му обясни последните събития, които промениха напълно живота й, защото мислите й вече бяха обсебени от съпруга й. Не бе хранила надежда, че ще може някога да разговаря с Рагнар. Сълзите все още напираха под клепките й, но този път това бяха сълзи на щастие. Най-после брат й, прочут като доблестен воин, бе отново до нея. Ерика не вярваше на очите си. Гърлото й пресъхна и не можеше да говори. Той бе така загрижен за нея, а тя трябваше да скрие истината. Никога досега не го бе лъгала. Ерика го заведе до една от пейките в параклиса, седна до него, хвана го за ръката и се постара да изглежда колкото е възможно по-убедителна. Не се омъжих по принуда. Ерика. Не, първо ме изслушай. Обмислях много дълго, няколко нощи подред,
Припомних си, че искаше да ме омъжиш за могъщ лорд и може би аз успях да задоволя желанието ти. Зет му, господарят на този замък, е много близък с краля на саксите. Баща му е много богат, търгува с норвежките викинги. Чичо му е могъщ княз в Норвегия, а съпругът ми командва десетки бойци викинги, калени в битките. Не можехме да се надяваме на по-успешен брачен съюз с някой властен род. Не бих те пожертвал заради изгоден брак. Знам, но сега аз не се чувствам жертва. Ако не исках да се омъжа за него, нямаше да се съглася да застана пред ултара на техния бог. О, богове, защо думите ми звучат като истински? Защо Рагнар не ми вярва, защо ме гледа така недоверчиво? Ерика не трябваше да чака прекалено дълго, за да разбере коя е причината за недоверието на Рагнар. Тургайс ми разказа всичко. Този мъж те е отвлякал, за да си отмъсти. Но той не ме е ударил досега нито веднъж, аз. Тя наведе глава, като се надяваше, че ще отвлече вниманието му, ако се преструва на прекалено смутена, преди да изрече най-важното признание. Пристигнах тук, за да се грижа за него. Защо? Ерика нервно се засмя, обезоръжена от прямотата, с която брат и зададе въпроса си, и отново се опита да избегне отговора. Не си ли го срещал досега? Да съм го срещал. Изръмжа Рагнар. В последната война спасих живота на този негодяй. Тя го изгледа недоверчиво. Как е възможно той да се е сражавал на страната на датчаните? Не, той се биеше във войската на саксите, възмутено извика Рагнар. Но лицето му не се виждаше под шлема, а между стенанията му дочух думи на датски. Все още го мислех за датчанин, дори и когато се заех да превържа раните му, след като го бях изтеглил от бойното поле. Не се усъмних, макар че видях черната му коса, след като свалих шлема му. Едва вчера узнах името му. Вчера. Вчера Селик е разбрал, че брат избил този, на когото дължи живота си, но е продължавал да го заплашва. Или и това е някаква подла измама? Ерика едва се сдържа да не му признае всичко, но се сепна от внезапното прозрение, че това, което вчера би могло да бъде наречено измяна, днес може би вече е истина. Все пак има огромна разлика между положението до вчерашния ден и днес. До вчера бе пленница на Селик, но днес е негова съпруга. Ако брат и настоява да се проведе този двубой и ако знае истината, няма да се откаже да излезе с меч срещу Селик. Тогава нейният съпруг ще бъде принуден да приеме това предизвикателство. А въпреки че не и се иска да го признае, Рагнар е по-нисък от Селик, макар че брат и съвсем не е дребен мъж. Рагнар би бил така безпомощен пред Селик, както Селик би бил смазан от Исполина Тургайс. Изходът от двубоя между брати и съпруга е предрешен, и затова тя трябва да продължава да го лъже. Рагнар се опита да я стресне и да я извади от унеса, в който бе изпаднала, като повдигна брадичката и с ръка и запита с тревожен глас. Какво общо може да има между твоето желание да се грижиш за него и срещата между него и мен на бойното поле? Трябва да признаеш, че той е същински красавец. Когато сме заедно, не мога да откъсна поглед от него, това бе истина и може би поради тази причина лицето й се обля в руменина. Чарът му е неотразим, за нещастие и това бе истина. Искаш да кажеш, че си се омъжила за този мъж единствено заради красотата му? Ерика винаги бе мразила да я причисляват към лекомислените жени, които се вълнуват само от външността на мъжете, но по-добре бе за нея да остави брат си с впечатление, че именно на това се дължи внезапната и загриженост към един непознат. Оставаше само да се постарае да затвърди мнението му, за да й повярва до край. Заради необикновената му красота усетих, че този мъж ме привлича, още когато го видях за пръв път в Гронулт. Това беше причината да изгубя самообладание и да заповядам да го бичуват с къмшика. Не можеш да разбереш колко съжалявах след това, и това също бе вярно. А ти намери ли си годеница? Рагнар се намръщи и махна с ръка. Сега не мога да мисля за това. Защо ми изглеждаш разстроена? Внезапно запита Рагнар. Разстроена съм, защото виждам колко си измъчен, нервно започна тя, но в следващия миг думите й започнаха да се леят припряно и без усилие. Зная, че когато си яздил към този замък, не си очаквал да ме завариш омъжена, при това не по принуда, но, Рагнар, аз просто не можех да не се влюбя в този мъж. Опитах се да потисна чувствата си към него. И Селик се опита да обуздае сърцето си. Така се стараеше да ме намрази. И странно, ала именно това ме привлече към него, положи толкова усилия да задуши копнежа си по мен, но все безуспешно.
Да, отначало мислеше единствено за отмъщението си. Заради това ме отвлякоха. Но Селик се убеди, че не е способен да отмъщава на една беззащитна жена. Можеш ли да си представиш объркването му, когато разбра, че вместо да удовлетвори гордостта си, безнадеждно се е влюбил в мен? Рагнар се замисли за миг и след това се засмя гръмогласно. Сега, когато се бе успокоил, той схвана, че думите на сестра му звучат напълно правдоподобно. Или поне така и се струваше на Ерика. Но въпреки всичко той я попита. Все пак сигурна ли си, че не си го направила само защото се чувстваш виновна пред него? Тя бе престанала да се чувства виновна още в деня, когато Селик я бе оковал във вериги, но не можеше да го признае пред брат си. Ала все още съжаляваше, че бе дала на Селик повод да я презира. Пък и никога нямаше да й прости мъките и униженията, които му бе причинила в Гронулт. Ако не беше послушала свирепия Уилнот. Селик ми прости, отново излъга тя, затова вече не изпитвам чувство за вина. Рагнар погледна сестра си в очите и въздъхна. Наистина ли ме молиш да ти разреша да останеш завинаги с него в този замък? Това бе най-трудната й лъжа. Така силно копнееше да се върне у дома и да заживее спокойно, както по-рано. Беше уморена от гневните чувства и от хаоса в живота си, от факта, че се чувстваше привлечена от мъж, когато не би се осмелила да обича. Да, прошепна тя и се закле това да бъде последната лъжа пред брати. Глава 33. Селик се събуди, чак когато го разтърсиха за трети път. Веднага започна да разтрива слепоочията си. По дяволите, да не би някой пак да ме е халосал по главата? Този път го дължиш на собствената си глупост и на превъзходното ми пиво. Ти ли си, Крис? Защо не си отвориш очите, за да се увериш, че наистина съм аз? Не мога дори да повдигна клепачите си, толкова са ми натежали. Кристен поклати глава укорително, след което продължи с неприкрита ирония. Толкова зле ли ти се отразява семейният живот? Най-после Селик отвори очи, но не погледна към сестра си, а към ъгъла, в който би трябвало да бъде Ерика. Видя, че я няма, но това не го разтревожи. Къде е тя? Разговаря с брат си в параклиса. Очите му блеснаха и той гневно се втренчи в сестра си. И никой не ме събуди. Рязко се опита да стане, но нещо го дръпна и той се отпусна обратно в леглото. Около врата му се бяха увили веригите на Ерика. Едва сега в паметта му изплува неясният спомен как някой от слугите му бе съобщил, че ги е намерил захвърлени под прозореца на стаята му. Селик тогава ги бе окачил на врата си с намерение по-късно да ги прибере обратно в стаята си. Никой не те събуди, понеже не беше необходимо, обясни му Кристен. Как би могла тя да убеди брат си, че не си жалък негодник, който е наредил да я оковат във вериги край леглото му, ако ти присъстваше на този важен разговор? Селик не обърна внимание на думите за веригите, а само измърмори. Нямаше да й попреча да разговаря с него. Но брат и настояваше да говори с нея насаме. Той захвърли веригите на пода и отново се опита да се изправи. Не можеше да се движи така бързо, както желаеше, защото сега главата го болеше почти както след удара на крътците. В гърдите му отново се надигна паника. Не се ли досети поне да изпратиш някой от слугите да подслуша разговора им? Кристен повдигна вежди. Нали само ти, аз и баща ни разбираме езика на датчаните. Мислиш ли, че бих се осмелила да помоля баща ни за такава услуга? Ти трябваше да се скриеш в параклиса. Аз. Възкликна тя. Та аз направих толкова много, успях да го убедя да не напада кралската свита, да вдигне обсадата, да се откаже от двубоя с теб. През цялото време едва успях да се сдържам. Селик я изгледа сърдито. Сестра му като че ли се опитваше да му се присмее. За да не се захили, Кристен се опита да прекрати разговора, стана, обърна се и взе от раклата гребена, след което го подаде на брат си. Той дори не се бе съблякал с нощи преди лягане. Селик отвори вратата, но преди да излезе от стаята, Кристен се осмели и го попита. Все още ли я мразиш? За миг той се замисли, обърна се и гневно я изгледа. Защо отново ми задаваш този въпрос? Защото вече си женен, Кристен свира мене. Ако питаш мен, доста се увлече с твоето отмъщение. Стой на страна, Крис. Добре, кимна тя, но най-напред първо нахалникът трябва да напусне дома ми. Аз не съм нахалник, намръщи се Селик. Говоря за нейния брат, глупчо, а не за моя. Селик ги завари в хладния параклис, седнали един до друг и увлечени в разговор.
Говореха доста тихо и той не можа да чуе думите им, макар че няколко минути остана неподвижен и на остро слух. Рагнар бе прегърнал през рамо, а Ерика бе облегнала глава на ръката му. Селик отново се подразни и изпита силно желание да скочи и да дръпне ръката му от нея. Надявам се, че срещата е много приятна и за двамата. Ерика се сепна от гласа му. Рагнар рязко скочи. Лицето му остана непроницаемо и Селик не можа да разбере за какво са разговаряли, преди да ги прекъсне. Но тревогата ясно си личеше в блесналите очи на младото момиче. Може би се опасяваше за живота на брат си. Преди да се прокрадне в Параклиса, Селик бе минал по край ковача, за да вземе новия си меч. Обаче бе забравил ризницата си, все още бе облечен в сватбените си дрехи. Ерика също носеше изящната сватбена рокля. Не можеше да си спомни как се е добрал с нощи до леглото си, не помнеше дали тя е била в стаята, когато се е върнал, а още по-малко си спомняше дали се е съблякла, или е легнала като него с дрехите. Разбира се, Рагнар Харалдсон бе допуснат в замъка Уиндхърст с пълното му въоръжение, но лявата му ръка явно по случайност бе облегната на дръжката на меча му. Очевидно не мислеше да използва оръжието, но всеки миг можеше да промени намерението си. Рагнар направи две крачки и умрукът му се стовари върху лицето на Селик, преди зет му да успее да отскочи. Не дай! Изкрещя Ерика и скочи, но веднага млъкна, защото Селик почти не помръдна от удара на брати. Само главата му се люшна, а когато отново се обърна към брати, дори изглеждаше леко развеселен. Рагнар по-скоро бе вбесен, отколкото отчаян, че не успя да повали зет си с първия удар. Но Ерика бе почти като обезумяла, защото отлично знаеше, че съпругът и въобще няма да се вслуша в отчаяните и молби да не отвръща на удара. Едва успя да изтръгне няколко глухи вопли от свитото си гърло. Това беше заради тревогата, която ми причини, изръмжа Рагнар. Аха, отвърна Селик и опипа лицето си. Значи искаш да извадим мечовете. Не тук. Запазвам си правото в бъдеще да промени решението си. Ясно. Усмивката на Селик за малко не принуди Рагнар отново да избухне. Разбери ме добре, Селик. Не вярвам много на разказа на сестра ми, но изглеждаше искрена, когато ми каза, че иска да остане с теб. Това никак не ми харесва, но ще задоволя желанието й. Обаче ще оставя при нея Тургайс. Ако тя се вразуми и пожелая да се завърне у дома, Бог Один да ти е на помощ, ако се опиташ да й попречиш. Веселото настроение на Селик внезапно изчезна, защото бе заменено от едно напълно непознато за него чувство, чувството за собственост. Нейният дом е вече тук. Тя не желая да напусне Уиндхърст. Сега бе ред на Рагнар да се усмихне презрително. Може би ти не желаеш да се махнеш от тук. Тя е очарована от красивото ти лице, но е необходимо нещо много повече, за да оцелее любовта, ако въобще има любов между вас двамата. Доведи я в Гронауд след 6 месеца и ние ще се убедим дали те обича дълбоко. Тогава с радост ще те призная за мой зет. Селик нямаше намерение да се тревожи за бъдещето след тези 6 месеца, защото бе уверен, че Рагнар ще отстъпи и ще си замине без сестра си. Дори можеше да излезе с чест от това спречкване, без да му се налага да убива Рагнар. Не, Ерика можеше да се справи по-добре с тази задача. Той би дал всичко, за да узнае какво са си говорили в Параклиса, но за сега бе разбрал само, че тя го намира за много красив. Наистина ли? Не би трябвало да се чувства щастлив от мнението й, но се чувстваше. Рагнар се обърна и прегърна сестра си. Селик отново изпита нелепото желание да ги раздели. Нали няма да бързаш да си тръгнеш още сега? Уплашено попита тя. Не, Рика, успокои я Рагнар. Но трябва да съобщя на хората си какво се е случило. Няма да потегляме преди разсъмване. Ще се върна след по-малко от час и ще прекарам вечерта с теб. Обещанието му е облегчи до такава степен, че дори на устните й се появи плаха усмивка. И ще ми разкажеш повече за онази богата наследница, която отказала да се жени за теб. Тя отказа, но баща й е склонен да ми я даде за жена. Ала аз все още обмислям. Торстон се нуждае от майка, която да се грижи за него. Ще поговорим по-късно за това. Той вече й бе разказал, че Торстон сега е по-добре и ръката му постепенно зараства. Набързо спомена и за голямата изненада на обитателите на Гронауд, след смъртта на Уилнот настъпил краят на загадъчните кражби. Тургайс му спестил неприятното задължение да обеси онзи негодяй. Всъщност Ерика не бе удивена от разкритието, че предводителят на стражата е бил крадецът,
когато многобройната стража от месеци се опитваше безуспешно да залови. Но чак сега разбра защо кръвожадният юнот, когато като че ли не можеше да спре да търси поредната си жертва, така и не успя да намери престъпника. Рагнар се приготвяше да тръгне, когато видя как Селик втренчено гледа Ерика, като че ли омагьосен от нейната усмивка, която изчезна в мига, в който отново срещна тежкия поглед на съпруга си. Рагнар се намръщи и на раздяла напомни на зет си. Тя и аз сме от един баща заедно с още няколко братя и сестри, но само ние двамата сме от една майка. От цялото семейство само тя и синът ми са скъпи на сърцето ми. Ти се ожени за нея без моето съгласие. Ако я обидиш или ако й причиниш страдание, ще отнема живота ти, който така лекомислено спасих след онази кървава битка. Селик не каза нито дума. Мразеше ултиматумите не по-малко от прикритите заплахи. На всяка нагла заплаха той винаги отвръщаше с безмилостен удар с меча. Но заради брата на Ерика трябваше да направи изключение. За миг пожела да не бе в състояние да разбира така ясно това, което изживяваше Рагнар в този миг. Той кимна рязко и Рагнар си тръгна. Още не бе прекрачил прага и Селик отново впи поглед в лицето й. Но внезапно го прободе тръпка на неприязен, като видя как тя се огледа предпазливо, заслушана в отдалечаващите се стъпки на брат си. Истината преряза мозъка му като остър кинжал. Ти си го излъгала. Предпазливостта й рязко се смени с раздразнение. Нима се съмняваш. Не помниш ли, че имаме споразумение? Ти спазваш твоята част от нашето споразумение, така че не ми пречи аз да изпълнявам моите задължения. При споменаването на думата споразумение Селик се ядоса, но преди да успее да отвори уста, някаква гигантска сянка се извиси в очертанията на вратата на Параклиса. Ерика първа го забеляза и лицето й грейна от радост. Тургайс, Рагнар не ми каза, че ще дойдеш толкова скоро. Тя едва успя да изохка. Още с първи удар Тургайс постигна това, което Рагнар не бе успял да стори, Селик се просна по гръб в краката на Исполина. Не. Изпищя Ерика и падна на колене до безжизненото тяло на своя мъж. Не го удряй. Защо пък да не го удрям? Изръмжа гигантът. Уилнот му причини достатъчно мъки. А теб той не те ли измъчваше? Не. Гигантът я погледна смаяно и я повдигна на крака само с едната си ръка. Не се опитвай да ме лъжиш, както излъга Рагнар. Ерика мигом се изчерви. Сега не лъжа, Тургайс, наистина не те лъжа. Само ме тормозеше и обсипваше с заплахи, които обаче нито веднъж не изпълни. Мога да те отърва от този твой съпруг на бърза ръка. Да не си посмял. И тогава Селик изохка. Ерика бързо се наведе до гърдите му. Селик бавно повдигна клепачи и се опита да разпознае неясното лице, което едва виждаше през миглите си. Не зная дали познаваш моя преден Тургайс, колебливо започна тя. Селик успя да отмести поглед от нея към гигантската фигура, надвесила се зад гърба й. И ти ли ме цапардоса, за да си уредиш сметките с мен или все още не сме свършили? Господарката ми рече, че сме си уредили сметките, поне за сега. Погледът му отново попадна върху лицето й. Разумно си постъпила, като си успяла да го обоздаеш. Моето семейство не би му простило, ако ме заварят тук обезобразен. Ерика се усмихна и погледна през рамо. Виждаш ли, Тургайс? Само ме заплашва, но нищо повече не се случва. В отговор Тургайс и Селик дружно изръмжаха в знак на несъгласие. Глава 34. Рагнар бе поискал да разгледа замъка на Селик и целият следобед след заминаването на краля бе посветен на брати. Ерика все още беше силно изнервена, защото не я бяха поканили да ги придружава, дори я бяха изоставили и бяха изчезнали от погледа й, преди тя да може да се съвземе и да се втурне по следите им. Брати и съпругът й тръгнаха с домакините, от което тя още повече се раздразни. Тя остана в Уиндхърст, самотна и объркана. Никой не й бе заповядал какво да прави. Всъщност с нея разговаряха само роднините на Селик, при това доста пестеливо. От останалите обитатели в замъка, особено от женската половина, тя бе удостоена само с някой и друг враждебен поглед. Бе се осмелила да се венчае за техния Селик и никога нямаше да й го простят. Но сега нямаше време да мисли за жените от Уиндхърст. Не можеше да разсъждава за нищо друго, освен за опасността брати и съпругът и да извадят мечовете си и да пролеят кръвта си без някой дори да се опита да ги спре.
но за нейна изненада Рагнар и Селик се върнаха преди смрачаване без нито една дръскотина, дори брат и бе необикновено развеселен, както никога досега. От устата му се сипеха безброй похвали за дома на Селик, без нито един упрек към този викинг, който бе похитил сестра му. Е, разбира се, всички преценки бяха от мъжка гледна точка, за замъка, за конете, за оръжията и броните. Съпругът ти има малобройна, но опитна и чевръста прислуга. Може да решиш да изхвърлиш някой, който няма да ти хареса, но все пак мисля, че там ще живееш много добре. Рагнар наблегна на думата чевръста и тя, като забеляза необичайното веселие и добродушие, изписани на лицето му, се усъмни дали внезапната промяна в настроението му не се дължи на някоя особено чевръста рубиня. С тревога подири същите издайнически признаци и по лицето на Селик, но, за нейно облегчение, съпругът ѝ не изглеждаше променен, както винаги бе готов още в следващия миг да се усмихне на всяка жена и да я обсипе с шеги дори ако трябва, да се присмива над самия себе си. Не че щеше да се разтревожи, ако и той се е възползвал от услугите на онези чевръсти рубини. Той имаше правото да постъпва както намери за добре и със сигурност нямаше да пропусне всяка удобна възможност, както всички мъже, а от нея се очакваше да мълчи примирено, но не поради особените им отношения, а защото жените много рядко се намесваха в мъжките дела. Съпругата би трябвало да се чувства щастлива, ако любовниците на съпруга и не живееха под общ покрив с нея. Ако не се окажеше една от тези щастливи съпруги, Ерика нямаше да дръзне да нарушава традицията и да му дотяга с оплакванията си. Тя щеше да се погрижи за това и щеше да очаква повече ласки и топлина от него като го дарява с цялата си любов. Това бе единственият начин една съпруга да постигне щастието. Но за разлика от брат си, изпълнен с радост и задоволство, Ерика с всеки миг ставаше все по-мрачна. Рагнар можеше да я обвини за всичките лъжи, които му бе наговорила днес. Той е много духовит, Рика, подхвърли Рагнар, преди да седнат около масата. Но ти, несъмнено, отдавна си открила тази негова способност. Нищо подобно не и се бе случвало и нямаше изгледи да се случи. Селик в ролята на сладкодумен и остроумен събеседник? Нима може да бъде забавен един празнодумец, един женгар? Рано след обед Тургайс се бе върнал в лагера пред крепостните стени, но на вечеря гигантът отново се появи. Съгласно обичая той седна на масата за прислугата и местата около него скоро се опразниха. Всички отбягваха застрашителното съседство на смълчание и сполин. Прислужниците така трепереха, докато му поднасяха обилната вечеря, че дори на два пъти изтърваха подноса. Тази гледка още повече раздразни Ерика. Приятелят и не бе дал повод на тези сакси да се страхуват от мощните му юмруци, но те се стряскаха само щом зърнеха невероятния му ръст. Тургайс на няколко пъти изгледа намръщено Селик, а когато гигантът бе решил да гледа намръщено, за околните това означавате свиреп поглед. Така положението се влоши още повече. Но все пак Селик нямаше разтревожен вид и постепенно слугите се успокоиха. Това напомни на Ерика, че Тургайс и тук, както и в замъка на Рагнар, ще си остане самотник. Обитателите на Гронулд се бяха приспособили към него, което означаваше, че с всички средства се стараеха да го избягват. За нейно дълбоко огорчение никой не се осмеляваше да се сприятели с този изполин, никой не подозираше какво честно сърце топти в могъщата му гръд. Всъщност, тя бе единствената му близка душа. В миналото Ерика се бе опитала да промени нерадостната участ на гигантския си телохранител като нарочно му възлагаше задачи заедно с другите слуги, но не постигна успех. Дори се бе постарала да събуди интереса на жените от Гронулд към него, но те посрещнаха намеците и звикове на ужас или с присмех. Тургайс наближава 40 години, мислеше си тя, крайно време е да си създаде семейство. Тя не се надяваше, че преданият и придружител ще може да се спаси от самотата и тук, в Уесекс, сред тези напълно непознати хора. Наистина имаше доста негови сънародници, преселници от Норвегия. А жените вече бяха привикнали с високи мъже като Ройс и Селик. Та нали Тургайс бе само с една глава по-висок от тях. Но от преживяното до сега в Уиндхърст Ерика не можеше да подхранва надеждите си, че гигантският и приятел ще успее да промени самотното си съществуване. Младата жена бе седнала между брат си и съпруга си, за да направи благоприятно впечатление на шурея си, Селик доста често я прегръщаше през рамото в изблик на съпружеска привързаност.
Дори в един момент се наведе и я целуна по врата и за миг рояк от приятни усещания пропълзяха по тялото й. Но само за миг. И веднага я споходи горчивата мисъл, че тази милувка е по-скоро проява на разсеяната му небрежност, поредният израз на доста свободното му държане. Почти цялата вечер премина в оживен разговор между двамата мъже. Понякога се включваха и някои от останалите сътрапезници. На нея почти не й обръщаха внимание. Всички членове на семейството на Селик се постараха да създадат в Рагнар впечатление за благопристойност, като истински радушни домакини, и тя им бе искрено благодарна за любезното внимание, с което отрупваха брати. Не можеше да се отрече, че поднесените ястия не бяха от най-вкусните, но развеселеният Рагнар не обръщаше прекалено внимание на храната. Също и Селик, който не спираше да разсмива околните. Но за разлика от предишната вечер, сега бе доста по-внимателен с тъмното и гъсто английско пиво. От цялата компания единствено Ерика искаше да се махне от залата час по-скоро, ала заради брат си не помръдна от мястото си преди края на угощението. Когато най-сетне настъпи моментът да се оттегли благопристойно в стаята си, за нейна изненада Селик също се надигна, извини се пред останалите и тръгна с нея. На всичкото отгоре я прегърна през кръста, докато я съпровождаше през залата. Несъмнено и този жест бе предназначен да успокои окончателно брати, но въпреки това пръстите му я притискаха плътно. Ръката му не се отдръпна, когато изкачиха стъпалата и навлязоха в коридора, където преструвките вече бяха излишни. Ерика направи плах, но безуспешен опит да се изскубне от прегръдката му. Трябва да признаеш, момиче, че така мога да те държа край мен не по-зле, отколкото зверигата към нашийника на вратлето ти, подхвърли той и отвори врата на стаята, станала вече тяхната съпружеска спалня. Беше готова да се отскубне от ръката му и да се втурне надолу по стълбището. Искаше и се, особено след тази язвителна забележка, да удере с ногти красивото му лице. Поне нямаше да му спести презрителния си отговор, ако вниманието й внезапно не бе привлечено от дрехите, оставени на леглото. Селик застана зад нея, но без да я докосва. Сестра ми е доста щедра, рече той. Наистина Кристен не се бе скъпила. Пред смаяния поглед на младата жена бяха разстлани три разкошни рокли, с подбрани към тях и лечета. Такова изобилие на сърма, брокат и куприна Ерика не помнеше да е виждала досега. Щедростта е предназначена за теб, а не за мен, горчиво отбеляза тя. Как така? За да не попадаш в неловко положение, ако трябва да се показваш под ръка с жена, облечена в дрипи. Нима не се досещаш? Откъде на къде ще ме притеснява това, момиче? Ерика долови подигравка в тона му, обърна се и видя присмеха в погледа му. Значи аз нещо не съм разбрала, промълви тя и свира мене. Е, щом не трябва и аз да се притеснявам, моля те, бъди така учтив да й върнеш щедрите дарове. Брат ми ще изпрати дрехите ми, но ако предпочиташ, може да съблека и дрехите, с които сега съм облечена, и да ги върнеш на сестра си заедно с тези тук. Или предпочиташ да ги захвърлиш през прозореца, както имаш вече навика да разчистваш вещите ми? Ехидно запита той. Ерика рязко се извърна и погледна към своя ъгъл. Надяваше се да не намери веригите в стаята, но остана разочарована. Само при вида им в гърдите и се надигна ярост. Няма да ти позволя отново да ме оковеш в тези противни железа, тихо процеди младата жена през стиснати зъби. Ако пожелая, пак ще ги носиш. Тогава трябва да използваш цялата си мъжка сила и грубост, твърдо отсече Ерика. Селик се разсмя. И двамата отлично знаем какъв ще е изходът от борбата, нали? Ерика го изгледа със свити вежди. Наистина ли смяташ, че ще победиш? Нямах предвид себе си. Говорех за Тургайс. Той ще побеснее, ако ме види окована. Веселото му настроение мигом се стопи. Този проклет колос. Не ме предизвиквай, иначе всичките ни усилия от днешния ден, и твоите, и моите, ще отидат на вятъра. Брат ми ти е спасил живота в онази битка. Аз пък спасих преди години Тургайс от смърт. Но за разлика от теб този проклет колос, както току-що го нарече, е посветил живота си да се отплати за добрината ми. И аз се отплатих на брат ти, изръмжа Селик. Нали се отказах да се бия с него в двубой на живот и смърт? Изходът от двубоя не беше предрешен, така че не можеш да ме залъжеш по този начин. Младият викинг я изгледа свирепо и просъска. Рискуваш много с тези обиди, момиче. Пази се да не предизвикаш честолюбието ми.
Ако не искаш да съжаляваш после, съветвам те да прекратим този спор. Обърна се изгневен жест и посочи ъгъла. Нейният ъгъл. Но зад гърба му, съвсем неочаквано, проехтя кънтящият ти въпрос. Днес след обед и ти ли се позабавлява с рубините като брат ми? Селик рязко се завъртя и я изгледа с недоумение. В очите му след миг отново проблеснаха веселите искрици. На устните му заигра онази усмивка, която Ерика вече бе успяла да намрази от цялата си душа. И да развалим илюзията, че сме влюбени младоженци, така ли? Разбира се, че не съм толкова глупав. Ще трябва да отложа забавленията си, докато брат ти замине. Тя мълчаливо се обърна с гръб към него и отиде в ъгъла си. Беше решила да не му обръща внимание. Не можеше да повярва, че този въпрос се бе изплъзнал от устата й. Само защото той бе споменал за буйния си нрав, а това и припомни всичко, което бе чула за любовните му завоевания. Чувстваше се унизена. Бе му показала, че го ревнува. И този красив негодник се забавляваше с това. Опита се да намери някакво оправдание. Сигурно ще може да обясни поведението си с женско любопитство, а не с ревност. Тя не го ревнува, не, това е толкова глупаво. Аз не те ревнувам. Изкрещя Ерика, все още обърната към стената. Това ме успокоява, хладно отвърна той и захвърли към нея трите рокли на Кристен. Виж дали можеш да ги използваш. Независимо дали ще ги носиш или не, няма да ги върна на сестра ми, преди да ти купя нови дрехи. Ще я обидиш, ако не приемеш щедрия и подарък. Искаш да ме накараш да не те разпитвам повече, така ли? Остро запита Ерика. Ние с теб сключихме споразумение, момиче, но всеки момент мога да се откажа от него. Ако бях на твое място, тази вечер не бих го подлагал на изпитание. Тя не каза нито дума повече. Глава 35. Името й беше Лида. Бяха я откраднали от нейното село преди 5 години. Тя беше от славянско племе, макар и чернокоса. Славяните се занимаваха главно с отглеждане на коне, ала не умееха да воюват. Не можаха да окажат съпротива на нападателите, които отвлякоха много жени, сред които бе и тя. Откараха я на запад и я продадоха като робиня. От тогава беше сменила трима господари и когато последният от тях умря, тя отново се озова на пазара за роби на полуостров Ютланд. През годините, прекарани в робство, беше разбрала, че може да въздейства на всеки господар и се бе научила как да се възползва от женската си сила. Това не беше никак трудно, тъй като не само беше красива с тъмните си бадемови очи и дълги черни кадрици, но от нея се излъчваше някаква непреодолима чувственост. Тя строеше от всяко нейно движение, от всеки нейн поглед. Знаеше как да накара един мъж да загуби ума си по нея, а след това бе много лесно да го превърне в свой роб. Тази способност и бе станала като втора природа и вече не полагаше никакви усилия да очарова мъжете. Това просто бе неизбежно. Все още не бе срещнала мъж, който да не я пожелае. Въпреки че съдбата й бе отредила да бъде робиня, Лида никога не бе изпитала тежкия труд на робството. Беше твърде умна и мързелива, за да се занимава с нещо друго, освен да бъде предпочитаната любовница на поредния господар. Никой от предишните й господари не беше устоял на привлекателността й. Тя дори изместваше собствените им съпруги, които бяха безпомощни да й се противопоставят. Получаваше скъпи дрехи и накити, слугите се надпреварваха да й угаждат, дори ако пожелаеше, можеше да има роби на свое разположение. Не, робството не беше мъчение за нея, а лек и охолен живот. Единственото, което я измъчваше, бе необходимостта да се прости с целия лукс и да започва всичко отново, когато господарят й умре. Веднъж вече бе преживяла този кошмар. Първият й господар бе починал и неговата съпруга си бе отмъстила за униженията, като бе заповядала да пребият Лида до смърт, преди да я закарат на пазара за роби. Лида се бе заклела това да не се повтаря и бе накарала новия си господар да пропъди жена си. Но скоро откри, че би било много по-забавно да се наслаждава на страданията на безпомощната съпруга, затова се бе погрижила предварително да си осигури закрила, когато за трети път смени господаря си. Младата робиня не искаше да бъде свободна и никога не бе молила за това. Свободата не би осигурила защита, а Лида обичаше да се грижат за нея и да задоволяват всичките й прищевки. Никога не бе пожелала да се омъжи. Съпругите имаха твърде много задължения, докато Лида имаше само едно. Те трябваше да раждат деца, което на нея въобще не й се нравеше. Много по-хубаво бе да се възползва от привилегиите на една съпруга, без да поема нейните отговорности.
Или да не се съмняваше, че и тук, в Уесекс, отново ще успее да се здобие с привилегированото положение, към което вече беше привикнала. Още щом видя другите две рубини, които бяха продадени заедно с нея, Лира веднага разбра, че не могат да й бъдат съперници. Голда беше едра и здрава селенка, простодушна, но опитна в домакинството и с нищо не привличаше мъжките погледи. Кафявата й коса беше постоянно разрошена. Най-хубавото в нея бяха очите, златисти на цвят, но лицето й не беше красиво. Само усмивката я правеше малко по-приветлива. Вече беше най-малко на 36 години, винаги бе работила най-тежката работа и никога не се бе опитвала да съблазнява мъжете. Но Маги беше сладострастно червенокосо шотландско момиче, което обичаше мъжете и винаги бе готова да избухне в смях. Беше хубавичка и жизнерадостна девойка, но не можеше да затъмни знойния чар на Лира. Лира вече бе започнала да съблазнява Ивар, когато разбра, че той не я бе купил за себе си. Тя остана разочарована, тъй като Ивар бе най-красивият мъж, когато се бе опитала да прелъсти. Но разочарованието й не трая дълго. Едва не припадна от изненада, когато за пръв път видя новия си господар. Никога дори не бе виждала мъж, толкова красив като Селик Хардрат. Дори и в най-страстните си сънища не си бе представила, че може да съществува мъж като този викинг. Но това, което я стъписа още повече, бе, че той едва я удостои с един бегъл поглед и се обърна към Голда, за да уточни задълженията й. Възложи на Голда да отговаря за цялата прислуга. Лира бе придумала Ивар да даде на нея тази длъжност и вече се чувстваше по-издигната от останалите, макар Ивар да я бе предупредил, че това е временно и последната дума ще има новият и господар. Вчера Селик бе погледнал само веднъж трите си нови слугини и веднага бе избрал Голда да отговаря за тях. Лира бе ядосана, но не обезкуражена. Откакто бе пристигнала, почти не бе подхванала нищо като оставяше всичката работа на останалите. Тя щеше да накара Селик да й върне привилегированото положение, което той толкова прибързано й бе отнел, но до тогава трябваше да изпълнява заповедите на Голда. Преди разпореждането на Селик Голда беше послушна, но сега се опита да се държи властно. Ала все пак не бе злопаметна и не прехвърли цялата черна работа на Лира, а разпредели задълженията поравно между трите, което, разбира се, не беше приемливо за Лира, ненавиждаща какъвто и да било труд. Но това беше само временно и всичко щеше да се оправи още щом започнеше да споделя леглото на господаря си. А опитът с мъжете й подсказваше, че това щеше да стане веднага щом Селик се завърне в замъка си. Всички бяха разбрали, че господарят и младата му съпруга ще пристигнат същия ден, така че скоро щяха да се осъществят всичките й желания. И първото нещо, което щеше да настоява, беше да се увеличи броя на слугите. Имаше прекалено много мъже, но само три жени или по-скоро две, тъй като тя нямаше намерение да остане проста слугиня. Лира въобще не се безпокоеше от младата господарка, тъй като вече бе узнала, че Селик я ненавижда и се е оженил за нея само поради настояването на краля на саксите. Но дори Селик да бе влюбен в жена си, това също не би я смутило. Лира знаеше силата на своята привлекателност и бе убедена, че никой мъж не може да й устои. Все пак бе опасно да си играе с мъж като Селик Хардрат, можеше да бъде запленена от необикновено красивия викинг. До сега никога не се беше влюбвала и винаги можеше да контролира чувствата си. Но заради такъв мъж си струваше да рискува. Глава 36. Селик изведе жребеца от конюшнята. Това не беше неговият жребец, този бе взет временно от Ройс, защото неговият боен кон бе отвлечен от крътците заедно с меча му. Той често си мислеше да тръгне с хората си по следите им, когато възстанови силите си, за да накаже разбойниците и да си върне коня и меча. Все още обмисляше кога да потегли. Може би, след като се премести в новия замък. Не беше избрал най-подходящия момент за преместването от Уиндхърст в своя замък. В двора гъмжеше от слуги, много повече от друг път, поради големия брой гости в замъка. Ройс и Кристен бяха заети с неколци на мъже, непознати на Селик, които навярно придружаваха краля. Братята му изпробваха новите си мечове в южната част на двора, заобиколени от група войни, сред които се извисяваше Гарик. Майка му говореше с Тургай с 3 метровия, застанал както винаги на 2-3 метра за Дерика, тя не случайно го наричаше моята сянка. Селик се зачуди за какво ли би могла да приказва Брена с гиганта. Пред него тя изглеждаше като момиченце. Ерика го чакаше пред вратата.
Преди няколко часа тя се бе сбогувала с Рагнар. Сели бе очаквал да я намери обляна в сълзи, затова бе решил да я натовари с опаковането на вещите му, само и само да разсее тъгата й. Оказа се, че за пореден път бе сгрешил в преценката за чувствата на жена си. Той съобщи с загрижен тон, че е време да опакова и нейните вещи, но тя раздразнено му се сопна, че тук няма нищо нейно. Младият мъж се постара да не й остане длъжен, грабна веригите й от пода и ги запрати в раклата. Тя се огледа, за да намери кинжала му, но той презрително се изсмя. Кристен му махна с ръка и се приближи. С нескривана радост сестра му призна, че най-после в нейния замък ще се възцари спокойствие и след като Селик се премести в новия си дом, животът отново ще потече в обичайното си русло. Дано само не се случи пак някоя беда, която да обърка плановете ни. Синът ми много ще съжалява, ако не изчакаш за връщането му, подхвърли тя. Двете деца на Ройс и Кристен бяха укрити заедно с бавачката Меган при братовчеда на Ройс, Алден, като предпазна мярка още когато очакваха Рагнар да нападне Уиндхърст. Скоро ще бъдат тук, уточни Кристен. Ще се прибирам в новия замък само за да преспивам, успокои я Селик. Когато се събира цялото семейство, ще се отбивам тук всеки ден или поне през ден. Ще взимаш ли жена си? Селик се намръщи и нищо не отговори. Кристен винаги го бе дразнила с подмятанията си за поредния му успех сред жените в околността. По-добре бе да не й обръща внимание, но не можа да се сдържи и побърза да смени темата. Струва ми се, че кралската свита потегля. Кристен проследи погледа му, насочен към групата непознати мъже, с които Ройс разговаряше оживено. Това са съвсем други хора, търговци. Пристигнаха днес, за да преговарят с крал Алфред. Насочили ги към нашия замък, но сега ще трябва да тръгнат по следите му, ако искат да го настигнат до утре вечерта. Селик се вгледа замислено в единия от непознатите. Онзи конник в средата ми се струва познат от някъде. Идва ли е преди в замъка? Лорд Даруин. Може би се е отбивал, защото явно Ройс го познава, но трябва да е било преди пристигането ми в Уиндхърст. Селик свира мене. От напрегнатото вглеждане главата отново започна да го боли. Реши по-късно да разпита зет си за лорд Даруин. Младият викинг влезе в предверието, където вече го очакваше Ерика. Кристен се присъедини към тях. Разговорът се насочи към младоженката. Да не би нещо да притеснява жена ти. Вижда ми се много намръщена. Може би не иска да напуска Уиндхърст. Селик си възвърна чувството за хумор. Не, само имахме малък спор дали да вземем веригите с нас. Ох! Изохка той, след като Кристен здравата го сръга в ребрата. Защо ме удари? Защото се усмихваше с онази проклета усмивка, изръмжа сестра му. Знаеш какви чувства навяват в мен. Бог один да ми е на помощ, пресече я той. Не започвай отново, сестричке. Тя не носи вече веригите, нали? Което не означава, че ти няма да й ги сложиш отново, нали? От нея ще зависи. Селик не успя да довърши, защото вниманието му бе привлечено от суматохата пред вратата. Пристигнаха децата на Ройс и Кристен заедно с бавачката и неколцина мъже. Малкият Алфред, който яздеше своето пони начело на групата, пръв скочи на земята и се втурна към баща си, после прегърна баба си, а накрая се затича към преддверието, за да се хвърли в прегръдките на любимия си войчо. Последна с вниманието му бе удостоена майка му, но Кристен разбираше, че синът и вече бе поотрасъл и мъжете му бяха по-интересни. Селик се разсмя, когато малката Тора изостави бавачката си и последва примера на брат си, като се втурна към него без дори да забележи майка си. Разбира се, той не можеше да устои на порива да грабне на ръце прелестната си племенница. И преди беше изпитвал купнеж и той да има такава очарователна дъщеричка. Погледът му, като че ли случайно попадна на Ерика, смълчана до стената, и като че ли нещо разтърси душата му. Жената, да, жената, всяка жена е създадена да ражда, да отглежда деца, както и да се грижи за мъжа си, да пази домашното огнище, да се моли на Бога за рожбите си и съпруга си. Но не и неговата жена, езичница като всички датчани, неверница, която бе изтръгнала от него обещанието да не я докосва. От тяхното споразумение нямаше да се родят деца. Може би е най-добре да тръгваш. Раздразнението от думите на сестра му попречи на Селик да осъзнае веднага смисъла им. Не ставай ревнива, Крис, усмихна и се той.
Жената на Алден е отрупала Торъс прекалено много обичи, затова сега дъщеря ти не иска да погледне нито една жена, дори и собствената си майка. Никога не съм забелязала да ти липсва любовта на околните. За мен няма по-голямо щастие. На лицето му се изписа толкова похотливо изражение, че Кристен прихна от смях. Брат и си оставаше все същият, само че вече беше женен. Внезапно се запита дали характерът му няма да създаде куп проблеми на Ерика. На нейно място тя не би била щастлива. Селико псипа с целувки малката Тора, като успя да накара детето да вика от радост, след което се обърна към Кристен, целуна я за сбогом и с нетърпелив жест подкани жена си да тръгва с него. Ерика бавно закрачи към оседланите коне, но не прие поканата му да се качи зад него на коня му. Предпочитам да седна зад Тургайс, процеди тя през зъби. Гласът му веднага се втвърди. Не, ще се качиш на моя кон. Няма ли някой свободен кон за мен? Не виждам защо трябва да оседлаваме още един кон, замъкът ми е наблизо. Или може би отново предпочиташ да ходиш пеш? Хайде, деца, стига сте се заяждали, намеси се Брена и застана между тях. Нима искате да оплашите внучката ми. Брена хвана Тора за ръчичката и я поведе към къщата. Почервеняла, Ерика мълчаливо се качи на коня. Също за червен, Селик последва примера и потегли към крепостната врата без дори да погледне към Кристен. Неизменният Тургайс завършваше мрачната процесия. Ерика съжаляваше, че и се налага да пътува в такава близост с съпруга си. Както често и се случваше напоследък, отново започна необяснима промяна в усещанията й, особено след току-що преживяната трогателна сцена между Селик и невръстното момиченце. Това дете е негово. Нямаше почва за съмнение, нали Брена бе споменала, че е нейна внучка. В далечината се появиха очертанията на нейния бъдещ дом и Ерика повече не можеше да мълчи, макар че започна доста нерешително. Аз не съм първата ти съпруга, нали? Не, първата си, не съм се женил досега. Тогава коя е майката на онова дете? Кое дете? Момиченцето. Имаш предвид Тора. Ах, да, разбира се, че говориш за нея, захили се той. Наистина прилича на мен, нали? Напълно, едва не се озъби тя. Той се извърна на седлото и я погледна развеселено. Ако се каниш да си премериш силите с майка и по-добре се откажи още от сега. Тя е много по-добра от теб в ръкопашните схватки. Повтарям, коя е нейната майка? Сестра ми, разбира се. Кристен. О, да, как може да се заблуди толкова от приликата между Селик и Тора? Как може да не се досети и отново да стане за смях? Идеше и да се засмее и същевременно едва се сдържаше да не го удари, но се опомни от мисълта, че не трябва да се държи прекалено свободно с него. Този негодник отново се подигра с нея, но тя няма да му отвърне по същия дебелашки начин. Внезапно и се прииска да може да се държи с него непринудено и тази мисъл я въодушеви. Сватбата не промени много техните отношения, въпреки очакванията й. Трябва да направи нещо против тези смехотворни изблици на ревност, които очевидно забавляват съпруга й. Може ли да ревнува един мъж, когато въобще не обича? Глава 37. Оказа се, че Рагнар е бил прав. Въпреки всичко Ерика хареса замъка, който вече бе новия й дом. По размери може би беше наполовина по-малък от Уиндхърст, което означаваше, че все пак е доста голям. По стил и двата замъка бяха подобни, на два етажа и с просторни спални. Но за разлика от Уиндхърст, тук кухнята се помещаваше в отделна външна пристройка, за да не прониква в спалните и коридорите, поне през лятото, димът от печките. Имаше и други постройки, разхвърляни из обширния двор, които щеше да разгледа по-късно, включително и спално помещение за бойците на Селик, които все още не бяха изградили собствени къщи. Външните дървени крепостни стени все още едва се очертаваха над основите, което означаваше, че за сега този замък е напълно беззащитен срещу набезите на датчаните и разбойниците. Оказа се, че изградите са били завършени съвсем наскоро. Все пак, помисли си тя, ако се съберат повече зидари и дърводелци, ще могат да завършат крепостните стени за месец-два. Младата жена си припомни, че неволно бе чула мнението на Гарик. Бащата на Селик бе предложил след година или две да издигнат каменни стени, както в Уиндхърст. Всъщност дворът бе изпълнен с слуги, но сред тях не се виждаше нито една жена. В замъка имаше само няколко слугини, но още щом ги зърна, Ерика пожела да бяха още по-малко. Голда със сигурност щеше да й хареса.
Възрастната жена се представи на господарката и я запозна с останалите слугини, след което направи доста подробен отчет за всичко, което бе свършено досега. Голда дори допълни обясненията си с няколко предложения. Жената съвсем не се държеше раболепно, дори бе пряма до крайност, което подсказваше, че е свикнала да заповядва в кухнята, но поне за сега се сдържаше. Маги изглеждаше добродушна, дори прекалено добродушна. Усмивката не слизаше от лицето й. Ала все пак прояви съобразителност и не се осмели дори да погледне към Селик в присъствието на жена му. Дори ако го познаваше интимно, момичето не желаеше това да стане достояние на Ерика. Лида, разбира се, трябва да е била онази, за която Рагнар бе намекнал на сестра си, че в новия замък има една прислужницата, от която ще пожелая да се отърве час по-скоро. Рагнар наистина е знаел какво говори. Момичето беше невероятно привлекателно, нещо повече, отдалеч се натрапваше омайващата и похотливост. Дори и дрехите й стояха някак разсъбличащо, робата й без дълбоко изрязано деколте, с широко отметнати ревери, а и лечето толкова отворено, че гърдите й заплашваха всеки миг да изскочат навън. На всичкото отгоре погледът й, открито подканващ, сякаш преливаше от сласт. Откакто Ерика и Селик бяха влезли в кухнята, алчният взор на Лида само за миг се отлепи от красивото лице на господаря, за да измери с презрение крехката фигура на господарката. Трябва да се признае, че Селик не й обърна внимание, но това все още не означаваше нищо. На вратата се появи Ивар и Селик се оттегли, за да поговори с верния си помощник, като остави сами жените в помещението, което от днес би трябвало да бъде кухнята на Ерика. Най-лошото бе неувереността и за бъдещето, дали ще има възможност да се разпорежда в този непознат замък. Не бе изчезнала опасността отново да бъде окована в онези проклети железа. Какво влияние и тежест би могла да има пред прислугата? Но докато не настъпи отново часът на позора или поне докато съпругът и не се намеси, тя ще трябва да се държи с достоинство като всяка истинска съпруга с обичайните задължения и права. Излез бързо навън, проклетнико, с тези кални ботуши, внезапно се разкрещя Голда. Изчисти ги или по-добре ги изуй пред вратата. Няма да ти позволя да внасяш мръсотия точно сега, след като съм избърсала пода. Ерика се обърна да види кой е виновникът и с изненада съзря Тургайс. Никога не би сбъркала внушителната му снага. Гигантът бе закъснял заради грижите около конете и навярно мръсотията по ботушите му бе довлечена от конюшнята. Тургайс мълчаливо, но сурово изгледа Голда, ала все пак се подчини. Ерика се развесели, като видя, че Голда въобще не се оплаши от Исполина. До сега не бе виждала някой да се държи така рязко с громадния и телохранител. Селик също бе станал свидетел на тази сцена и се засмя громогласно, но улови погледа на Ерика и млъкна, защото му се стори, че тя може би се е засегнала от смеха, с който той посрещна сопването на Голда. Не можеше да си обясни защо се почувства толкова неудобно, при това само заради незлобливия си присмех към верния другар на жена си. Може би всичко е корени в гузното му съзнание за вината му пред нея. Селик обмисляше коя от трите слугини да отдели от кухнята за своя икономка, която да надзирава дейността на цялата прислуга. Сега си бе довел съпруга, но нямаше намерение да я остави да се разпорежда в неговия замък или поне така си въобразяваше. Ала в този миг се почувства неловко, че бе решил да я лиши от правата, които от векове се полагат на господарката на един замък. Затова предпочете за сега да изчака и да провери дали Ерика ще успее сама, без помощта му, да се справи с домакинството и прислугата. Голда навярно вече бе убедена, че може да разчита на новата господарка въпреки младостта й. Ако Селик все още кроеше планове да й отмъсти, но не беше избрал как да ги осъществи, трябваше да внимава слугите му да не разберат. Всъщност, колкото повече време минаваше след сватбата, толкова повече утихваше гневът на младия викинг. Вместо това, отново се възвръщаше чувството му за хумор. Дори стигна до там, че сега се забавляваше от изблиците на младата си съпруга и намираше за интересно да я дразни с плановете си за отмъщение, вместо да пристъпи към осъществяването им. И сега, докато я гледаше как се изкачва по стълбището към горния етаж заедно с една от слугините, Селик се радваше, че не бе заповядал да построят стълбището от към външната стена, тогава не би могъл да й се любова, както в този миг.
Повдигнатите поли на дългата рокля разкриваха изящните и глезени и част от стройните и крака, които никога нямаше да забрави онзи миг на едно друго стълбище, онова в Уиндхърст, се бяха вплели в бедрата му. Тази жена бе изтъкана от страст, пламъците я обливаха от най-лекия допир на мъжка ръка. Колко ли мъже, освен него са открили вече това чудо? Самата мисъл го вбесяваше. Ти за отмъщение ли се ожени за нея, или просто защото искаше да е завинаги твоя? Предизвикателният въпрос на Ивар го накара да се извърне тъй рязко, че едва не връхлетя върху приятеля си. Нима не можеше да откъсне поглед от тази прелестна снага. Неловко се получи, мъж като него да се зазяпа, и то по коя, по собствената съпруга, а на всичкото отгоре да не знае какво да отговори на въпроса на приятеля си. Но в този миг Селик нямаше отговор дори и за себе си. Нямаш ли намерение да се погрижиш за съпруга си? Ерика настръхна от този неочакван въпрос и отмести поглед към обширното легло. Вече бе узнала, че леглото, заедно с останалите мебели, е било наскоро докарано от близкия град. Но не само това легло, достойно за истински лорд, и подсказваше, че се намира в спалнята на Селик. Тук беше и онази негова ракла, която тя никога нямаше да забрави. Един от слугите в Уиндхърст я бе пренесъл с каруца до новия замък. Раклата тежеше доста, претъпкана с дрехите на господаря и господарката, заедно с омразните й вериги. Голда бе наредила на маги да придружи господарката до спалнята й. Лида се бе намесила и с нетърпелив глас бе предложила да замести маги. Двете слугини не възразиха. Ерика не обърна внимание на тази дреболия, въпреки че би трябвало. Жена като Лида никога не предприема нещо без скрита подбуда, а в случая това не бе трудно да се отгадне. Ерика не желаеше да се чувства задължена към това похотливо същество. Въпросът ти е доста нахален, едва промълви Ерика, защото не желаеше от първия ден да се впуска в разговори с слугините. Очевидно не те е грижа какво ще направи той, смело продължи Лида с досадния си мъркащ глас. Всички знаем, че той те е принудил да се омъжиш за него против волята ти. Той ме бил принудил. Ако някой беше принуден. Ерика млъкна, вбесена, че се бе поддала на уловката, въпреки нежеланието да обсъжда личния си живот с слугините. Няма да споделя мислите си за Селик пред тази никаквица. Но внезапно се усъмни, защо Лида бе толкова дръзка. Брат ми, лорд Рагнар, вчера е бил тук. Ти запозна ли се с него? Не, защото предпочитам Селик. Лицето на Ерика стана мораво червено. До тук с второто и предположение. Първото се оказа вярно, но какво може да стори, когато собственото и положение в този замък все още е несигурно? Все пак, поне за сега, тя и само тя е господарката на този замък. За теб той не е Селик, а господарят Селик. Лида се изсмя. Не можа да устои на изкушението да се похвали. Сама ще се убедиш, леди, че мога да поискам всичко от него и той няма да ми откаже. Ще разбереш също, че ще прекарва нощите си с мен. Да кажеш нещо подобно в лицето на господарката си, това не може да се размине без някое доста сурово наказание, освен ако се окаже, че не става дума за празно самохвалство. Махай се от очите ми. Лида само се усмихна и се изниза през вратата, но на прага хвърли един поглед назад, не към Ерика, а към просторната и богато наредена стая. Можеш да се порадваш малко на спалнята му, но знай, че ще я имам, когато пожелая. Каквото поискам, твоят съпруг ще ми го даде. Не се съмнявай в това. Ерика не се съмняваше. И вече бе разбрала как е решил Селик да я унижи до край. Глава 38. Отначало Селик полагаше много усилия, за да спазва тяхното споразумение, но с всеки изминат ден ставаше все по-трудно да удържа обещанията си. Младият викинг бе отстъпил спалнята си на Ерика, отлично съзнаваше, че ще дойде мигът, когато няма да издържи на изкушението да спи до нея, без дори да я докосне. Но непрестанните смени на стаите, в които се опитваше да преспи за поредната нощ, вече започнаха да му досаждат. А Лида, тази проклета развратница, вече се бе превърнала в непоносима напаст за младия и красив мъж. Денем и нощем дебнеше стъпките му и не пропускаше дори и най-дребния повод, за да започне да се умилква около него, макар че той само веднъж си бе позволил да й подари онази своя прословута усмивка, с която в недалечното минало щедро даряваше всяка срещната. Трябваше да й се тросне с думите, че въобще не го вълнува. И това бе самата истина, но не му помогна да се отърве от безсрамната натрапница, решила да не вярва на нито една негова дума,
която противоречи на себелюбивите и купнежи. Странно, обаче безочливото и сладострастие му напомняше много за собственото му поведение от предишните безгрижни месеци. Не можеше да отрече, че е привлекателна, при това много, но той бе прегръщал толкова други красавици. Можеше отчаяно да се нуждае от мекотата на женско тяло или поне така да му подсказва повикът на плътта, но косата на тази лида не беше огряна от милувките на слънчевите лъчи, гласът и не му напомняше за приказния север и за истинския му дом. Не, това не бе жената, за която жадуваше. А ти си най-глупавият хлапак на този свят, щом купнеш за собствената си съпруга, но имаш нещастието тя да се нарича Ерика Безсърдечната. Селик не можеше да си спомни в кой ден се бе предал и отказал да се самозалъгва повече с мисълта, че не бленува за нея. Но не се осмели да се рови по-надълбоко в чувствата си, защо гневът все още оставаше спотаен в сърцето му. Тогава, замислен за бъдещето, което го очакваше с една ледено студена към него жена, смелият викинг усещаше как необясним страх пропълзява в душата му. Можеше ли да очаква топлина от нея? Не, със сигурност не. Можеше да получи само тялото й. Тогава защо го докарваше до полуда пълното пренебрежение, с което тя го наказваше откакто бяха влезли в новия им дом? Измина една тягостна седмица. Селик достигна до мъчителния извод, че трябва да събере смелост и да наруши споразумението, което бе имал лекомислието да й предложи. После щеше да му мисли за последиците, най-важното бе сега да направи първата крачка към съпружеското ложе. В късния нощен час нещастният съпруг изчакваше замъкът да утихне. Надяваше се, че Ерика не би посмяла да събуди звиковете си прислугата. Голда и Тургайз бяха удостоени с честта да спят в две от спалните на горния или господарския етаж. Но Селик завари Тургайз за спална един сламеник пред прага на спалнята на господарката му. Цялата седмица Селик ни веднъж не бе посетил горния етаж и не знаеше дали бдителният гигант винаги препречва столовището си достъпа до спалнята й. Побесня от ярост, беше принуден да преодолее подозрителността на изполинския телохранител, за да се добере до покоите на жена си. На своята жена. Но нито за миг не му мина през ум да махне ядно с ръка и да обърне гръб на спалнята й. Събуди Тургайз с първото побутване на ботуша си. Ако възнамеряваш да ми пречиш да видя своята съпруга. По-кротко, човече, сряза го гигантът и бавно надигна застрашителната си снага. Тук съм, за да я браня както винаги, още от детските й години. Но ако съпруга ти спи при нея, тогава той ще я пази, а аз ще мога най-сетне да се наспя в леглото си. Селик дори се развесели от нескрития упрек в думите му. Все пак може ли да те запитам от кого ще я браниш? От всеки, който би дръзнал да се опита да й напакости. От всеки, който и да е той. При този намек господарят се изчерви. Никога не съм и причинявал зло. Тя казва същото, но има излини, които не са телесни, рязко изрече гигантът и повдигна мощните си рамена. Твоята майка ме помоли да те оставя на мира, поне за сега. Каза ми още, че може би не всичко между моята господарка и теб е такова, каквото изглежда. Ала тук, в този замък, Ерика не е щастлива. Ако можеш да промениш нещо, не се бави, направи го. Иначе. Исполинът не довърши заканата си, така че Селик можеше да я тълкува както пожелае. Но все пак Тургайз се наведе, събра с един замах сламеника и тръгна към стълбището. Селик го изпрати с кисела усмивка. Дали гигантът повярва на думите му? Съмнението не го напускаше. Ако Ерика се развика, Тургайз триметровият ще се втурне на помощ, а младият викинг не беше забравил силата на гигантския му юмрук. Успя да си наложи да не мисли повече за последиците и безшумно влезе в спалнята й. Очакваше да я намери заспала в леглото. Но разговорът пред прага на спалнята я бе събудил. Седеше в леглото, облечена селеча и скромна долна риза, както спеше всяка нощ в Уиндхърст, въгъла в неговата стая. Ще трябва да се погрижи за няколко нощници, подходящи за една истинска господарка на имението му. Не, това са глупости. Предпочиташе да я намира всяка вечер чисто гола в леглото си, както спеше и той. Младата съпруга изглеждаше оплашена до смърт. Какво търсиш тук? Нима това не е моята спалня. Не бях забелязала досега, промълви тя. Сухотата в интонацията й го подразни, ала още по-лошо се оказа безразличието, което прозираше от следващите й думи. Но ако си решил да ползваш спалнята си, аз ей сега ще се изнеса от тук и ще се преместя някъде другаде.
Не, ти също ще спиш тук. Тя се замисли за миг и отново на лицето й се появи онова упорито изражение, което неизменно го вбесяваше. Тогава може пък този път ти да поспиш на пода. Вече свикнах с това разкошно легло. Сели благо и се усмихна. Очевидно не бе схванала целта на среднощното му посещение. Все пак. Нали до сега не можах да изпробвам новото си легло, така че сега ще трябва да си го поделим. При тези думи златокосата красавица трескаво отметна завивките и скочи на крака от другата страна на необятното ложе. Какво искаш да кажеш с думите ще си го поделим? Натъртено запита тя. Ами аз ще легна от едната страна, а пък ти, от другата. Е, може по случайност, разбира се, да се озовем и двамата в средата му. В първия миг не схвана какво и се предлага, но рязкото изохкване го възнагради за мъчителното изчакване. Не, това няма да го бъде. Може би вече си забравила, че аз съм твоят съпруг, вежливо и напомни той. Но ти стана мой съпруг само след взаимното ни споразумение, сега беше нейна ред да му опресни паметта. Споразумението ни досега винаги е било спазвано. Последва още едно изохкване. От мен, да, но не и от теб. Нима ще нарушиш думата си? Той ядосано изръмжа. Мъжката дързост не можа и този път да надделее над женската упоритост. Припомни си собствените си думи, момиче. Ти поиска от мен да не те докосвам след сватбата. Но не каза, че никога повече не трябва да те докосвам. След сватбата означаваше по време на първата брачна нощ и едно денонощие след нея, аз се въздържах и те отбягвах съзнателно много по-дълго. Но вече трябва да се сложи край на това. Изопачаваш думите ми, както ти е угодно? Проехтя тревожният ти вик. Не, само че ги тълкувам по различен начин. И всичко, което правиш, е, за да удължаваш отмъщението си до безкрайност. Признай го. Гласът му се снижи до сладострастен шепот. Всичко това е, защото те желая, Ерика, сърдечна или безсърдечна моя, и аз вече не зная как да те нарека. Не можем да продължаваме все така. Въобразяваш си, че ако се любим, нещата между нас ще се оправят? Нима забрави защо съм тук. Селик се опита да отговори, но тя го изпревари. Тогава той се ядоса и поиска най-сетне да го изслуша. Тургайс ми спомена, че си много измъчена. О, така ли било? Едва сега започвам да разбирам. Излиза, че възторженото ти предложение да се любиш с мен е само поредната проява на твоята загриженост към мен. Въпреки язвителния и тон Селик се обозда, дори намери сили да се усмихне. Е, не мисля, че би те направило чак толкова с нещастна, момиче. Ерика се опасяваше, че той има право, и точно това я безпокоеше. И без друго бе вбесена от безочието на невъзпитаната му любовница. Нима сега очакваше от нея да забрави за старите и новите унижения, да легне в леглото и да изиграе ролята на покорна съпруга? Не, това няма да го бъде. Всяка нощ си го представяше в обятията на онази безсрамница. Всяка сутрин очакваше да й заповяда да се изнесе от спалнята, за да влезе там другата. Обстоятелството, че все още не беше пропъдена от леглото му, не означаваше нищо. И сега не бе късно да се случи най-лошото. Или възнамеряваше да ги редува и двете в едно легло. Докато кошмарните мисли препускаха в пламналия и мозък, Ерика не бе забелязала, че се е изчервила души. Въобще не ме интересува предложението ти, затова можеш да вървиш отново при любовниците си. Слушай, момиче, пак ти казвам, че не съм бил с друга жена откакто се оженихме. Откакто се срещнахме би било по-точно казано, но тези думи биха прозвучали като пълна измислица, особено след щедрите възможности, с които красивият викинг бе разполагал. Но той наистина не се беше възползвал, и всичко това заради нея. Бих искала да мога да ти повярвам, презрително го изгледа младото момиче, но как да го сторя, когато само да си обърна главата и онази чернокоса безсрамница вече се е насадила в скута ти? Сега беше негов ред да се изчерви. Това беше оскърбление и то напълно незаслужено. Никога не съм спал с Лида. Попитай и нея. Не, не дай, побърза да добави той. Тя може да те излъже. Ще трябва да се задоволиш само с моята дума. Ха! Второто ха! Преля чашата. Вбесен, той едва успя да се сдържи да не се нахвърли върху нея. Е, така се случи, че другите девойки са заети тази вечер. Едната е неразположена, а другата вече си намери мъж за през нощта. Значи ще останеш сам. Извика тя.
Не можеш ли поне една нощ да бъдеш сам? Той не искаше да й признае, че всяка нощ бе самотен в леглото си, но не успя да се овладее. Понеже съм се лишавал от жена, откакто те срещнах, не повече, кълна се, не мога така. Аз съм твой съпруг, независимо дали ти харесва или не. Тази нощ ще бъдеш истинска моя съпруга, каквото и да става. Затова лягай в леглото, момиче, и ме чакай там. Не ме принуждавай да използвам силата си. Селик никога не бе лягал с жена против волята и не желаеше тази нощ да го стори, макар и за пръв път. Винаги бе нежен с жените, но Серика безсърдечната нямаше друг избор, освен да охлади яростта й. Младият викинг въздъхна и се приближи към единия от двата прозореца, които през деня обливаха спалнята с слънчева светлина. До прозореца бе оставено едно кресло и той уморено се отпусна в него. Дали тя често бе седяла тук, потопена в безрадостни размисли за отминалите, изпълнени с безгрижие дни? В спалнята настъпи тягостна тишина. Ерика не се доближи до леглото. Не можем ли да започнем всичко от начало? Тихо запита той. Тя не му отговори, но се чу шумоленето на завивките. Селик се обърна и я видя седнала в леглото, насочила тревожен поглед към него. Без да отделя очи от красивото му лице, тя бавно се отпусна на възглавниците. Селик рязко поедах. Сърцето му заби учестено. Тялото му се напрегна и страстта разпали кръвта му. С колеблива стъпка младият викинг се приближи до леглото, уплашен, че може би не е разбрал поканата й. Но девойката не помръдна, застинала в очакване. Все още бе изнервен, като че ли тя бе първата жена в живота му. Не знаеше защо този миг бе тъй съкровен за двамата, само усещаше, че не бива да бърза, не бива да я изплаши с буйните си чувства. Трябваше да изгаси свещта, оставена на поставка до леглото, но не го направи. Искаше не само да почувства, но и да се любува на тялото, с което бяха изпълнени сънищата му седмици наред. Когато легна до нея и я притисна в обятията си, снагата му усещаше всяка нейна извивка. Първите минути изтекоха без той да посмее да помръдне. Омаян от топлината и за пръв път, откакто се помнеше, Селик изрече безмълвна молитва този блажен миг да продължава безкрайно. Страхуваше се дори да проговори, за да не пропади магията на тази нощ, тяхната първа нощ. До сега никога не си бяха разменяли нежни думи. Но как да разбере дали е легнала при него в безропотно примирение с стиснати зъби, или наистина желая да започнат от начало? Не можеше да се закълне, че е второто. Притихнала в скованата му прегръдка, Ерика не знаеше какво да мисли. Той остави прекалено много време за размисъл. До сега не бе имала подобно преживяване. Безумие беше да се надява на щастие след сватбата им, когато зад тях остана толкова горчивина. Но гневът му бе успял да я убеди. Ако не й бе крещял така обидено, тя нямаше да повярва в искреността му. Ала ето че му бе повярвала и тъй дългото му целомъдрено въздържание, убедително проличало във всеки негов жест, бе успяло да промени чувствата й до неузнаваемост. Онова негово желаяте я бе потресло много по-дълбоко, отколкото и се струваше. Селик се бе опитал да го прикрие за дяростта си, но след като гневът му се бе стопил в пламенното му признание, Ерика се озова безпомощна сред вихъра на връхлетелите я чувства. И тя го желаеше. Колко просто бе всичко. Тя никога не бе искала той да прекарва нощите си с други жени, тя винаги, винаги бе искала да бъде в леглото до нея. Като негова съпруга имаше право да познава тялото му, имаше право да познава страстта му, имаше право да му ражда деца. О, богове, тя искаше да се възползва от всяко свое право, не, от всичките наведнъж. Трябваше да престане с колебанията си, наистина всичко бе толкова просто. Той започна бавно, с едва доловими докосвания, нежни като полъха на вятъра. Ръката му погали гърба и талията, докато накрая стигна до бедрото и леко го притисна. После повдигна крака и го отмести, за да може да обходи с пръсти цялата му дължина, без да отлепва устни от гърдите й. Ръцете му не пропуснаха нежните и глезени, с гъвките под колената, вътрешната страна на бедрата, от което тръпки полазиха под кожата й. После я повдигна, за да легне върху нея. Тя почувствува как тялото му се притисна съвсем плътно към нейното. Ръцете му се заплетоха в косите й, разпиляха ги по раменете й, докато вдишваше уханието им. Пръстите му, нежни като шепот, се спуснаха по страните й, докоснаха устните, заобиколиха очите, плъзнаха се по врата, а сладостните тръпките пропълзяха към главата й.
Нито едно кътче от прелестното и тяло не остана непогалено от дългите му пръсти, ръцете, раменете, шията. И когато я обърна по гръб, гърдите й затрептяха в гуентанц като разцъфнали цветя. От устата й се отрони първият стон, преди още да са захвърлили дрехите си, дори преди първата целувка. Когато Селикия целуна, Ерика вече бе окончателно покорена. Нежността, с която я бе обсипал, бавното възбуждане на сетивата й, всичко се стопи в изблика на непреодолимото, непоносимото желание. От тази целувка, довела я до захлас, усетила чувственото проникване на езика му, сетивата й се възпламениха, а нозете й омекнаха. Не искаше да има край. Искаше още, искаше останалото, но не желаеше да се откаже и от този миг. Още откакто го видя за пръв път край онази ужасна яма, този мъж я смущаваше и едва сега разбра защо. А тялото я знаело още тогава. Младият викинг с един замах скъса елечето и го запрати на пода. Останалите и дрехи го позабавиха, но нейните треперещи пръсти нито за миг не спряха да милват голото му тяло. Случайно откри, че докосването на някои точки по кожата му го принуждаваха да изохка и да отлепя устни от нейните, ала тя не искаше да се разделя с устата му. Да изучава тялото му бе за нея като откритие. Селик бе стегнат, мускулест и жилест. А как ли е изглеждал преди раняването и гладуването? Сигурно е бил още по-привлекателен и мъжествен. Когато откри мъжествеността му, набъбнала от страст, Ерика изтръпна, уплашена като всяка девственица, но веднага прикри уплахата си. Страхът не я напусна, но желанието бе много по-силно. Младият викинг отново легна върху нея. Допирът на телата им изгаряше кожата. Тя се отвори, за да го пропусне, но усети само ръката му между бедрата си. Ерика отново потръпна от безкрайно нежния му допир, ласкав и успокояващ. И тогава той бавно проникна в нея. Когато телата им се сляха, Ерика вече бе обезумяла от страст. За миг я прониза болка, но толкова кратка, че веднага я забрави. Но не и той. Тя видя изненадата в очите му. Тогава той я целуна още по-силно, за миг целият замря, но когато започна да се движи в нея, остана само насладата. Като че ли нямаше край. А всъщност бе тъй кратко. Достигнали върха, сетивата им се обляха в екстаза, а душите им се изпълниха с благоговение. Най-после тя забрави за прелъстителната му усмивка. Най-после тя си помисли, че тази усмивка може да бъде предназначена само за нея. Глава 39. Вече бе доста късно, но Ерика още не можеше да заспи. Никога не бе очаквала, че ще лежи до съпруга си, изпълнена с задоволство, спокойна и притихнала. Да започнат всичко от начало? Навярно в такъв миг трябваше да се чувства именно по този начин. Селик също не спеше. С едната ръка я бе прегърнал през кръста и я притискаше до себе си, а с другата я галеше бавно по гърдите и корема. Не каза нито дума. Тя също не посмя да наруши тишината. И двамата не желаеха да смущават блажения покой. Младата жена не можеше да забрави по-ранните думи на съпруга си, не бе се поколебал да й каже в очите, че винаги ще я мрази. Дали все още тъй ледена омраза в сърцето си? Не можеше да го попита направо. Но ако Селик наистина желаеше да започне от начало, ако думите му не бяха само прах в очите й, за да спечели нейното благоволение, то Ерика трябваше да получи отговор на този толкова важен за нея въпрос. Но за сега го отлагаше, изпълнена с купнеж за наслада. Като че ли искаше времето да спре. Изчакваше дълго, докато в един миг и се стори, че той се унася в сън. И тогава се осмели да го попита. Наистина ли беше готов да ме захвърлиш на пода в онази конюшня? Младият викинг рязко се изправи и нервно прекара пръсти през косата си. По дяволите, изруга той, ако си се преструвала през цялата нощ и си обмислила този въпрос, кълна ти се, че няма да издържа и ще те ударя. Удивителна гледка бе как и двамата пренасочваха страстите си почти едновременно. Затова тя не прие заплахата му насериозно, дори се забавляваше от негодуванието му. Какво като съм си мислила за това? Невинно попита Ерика. Селик я изгледа подозрително, после се обърна към нея и се наведе над лицето й. Мога ли да ти го припомня? Тя протегна ръка и леко го отблъсна от лицето си. Не, не е необходимо. И не се опитвай да отклоняваш въпроса ми. Никога не бих постъпил така, с която и да е жена, дори и с теб, въздъхна той. Точно това се бе надявала да чуе от него, но продължи да го дразни, за да го накара да й го потвърди. Това поредната уловка ли е?
Можеш да го наречеш както желаеш, но само така ще избегнем спречкването. Все пак бих искал да ти се извиня за онази сцена. Бих предпочел да не бях казвал онези думи, но наистина бях побеснял. Не говори или ще припадна. Той се намръщи. Означава ли това, че според теб аз дори не съм способен да се извиня? Да, така мисля. Не ти дължа повече извинения. Тя ядосано удари възглавницата и се обърна с гръб към него. Той въобще не помръдна. И двамата едва сдържаха гнева си. Нима това беше началото на новия им живот? Когато на сутринта Ерика излезе от спалнята, беше готова да му се извини. Бе разрушила невероятно красивото преживяване от изминалата нощ. Поне за нея щеше да остане незабравимо. Може би не трябваше да избързва с онзи проклет въпрос. Беше получила именно този отговор, който бе очаквала, но все още не умееше да обуздава буйния си нрав. Нима предпочиташе да се държат враждебно един към друг? Сигурно така мислеше Селик, но за себе си не беше сигурна. Бе позволила на страстта да я победи и всичко от изминалата нощ изглеждаше маловажно. Може би той все още я презира. Младият викинг бе решен да я отмъсти, а досега не бе успял да постигне целта си. Нима е могла да бъде толкова наивна и да си въобразява, че съпругът ти ще забрави за миналото, ще заличи от паметта си мъките, които му бе причинила. Нима и тя би могла да забрави веригите, униженията и най-лошото, този подъл ход, тази коварна женитба. По всичко личеше, че тази нощ Селик се бе поддал на страстта си, както и тя, но сега съжалява, че се е отбил в спалнята. Все пак тя трябва да му се извини, най-малкото за това, че бе разрушила очарованието на първата им любовна нощ. Но не вярваше, че ще могат да започнат от начало. Както показаха и събитията през изминалата нощ, миналото винаги щеше да изплува помежду им, отново и отново, и щеше да осуетява всичките опити за помирение. Но, от друга страна, сега не можеше да отрича, че бракът им не е бил консумиран. Вече бе познала едно от предимствата на брачния живот, при това изключително приятно предимство, което обаче постави нов въпрос пред нея. Дали да продължи да се възползва от това предимство, според нея единствената хубава страна на брачния живот, и да се надява, че може би ще имат деца. В края на краищата Ерика не бе по-различна от всички останали жени, омъжени по сметка, които никога не са изпитвали щастие в брака си. Можеше ли да забрави, че би могла да спечели много повече от женитбата си, ако не бе принудена да се подчини на Селик? Единственият изход бе да не спира да се възмущава от униженията, които бе преживяла, и да откаже съпружеските права на Селик, ако той й позволи, разбира се. Може да се очаква, че той ще се обиди до толкова, че повече да не потърси леглото й. И наистина, защо да идва при нея, когато разполага с услужливи робини като Лида? А може би въобще не трябваше да му се извинява. Тургай се очакваше в стаята си. Гигантът бе заед с остренето на кинжалите си, но предвидливо бе оставил вратата отворена, за да чуе стъпките й. Щом разбра, че господарката му е тръгнала по коридора, той веднага излезе от стаята си и я последва като я поздрави само с обичайното си изръмжаване. Гигантът се държеше както обикновено, макар че тя бе очаквала някаква реакция от него на сутринта. Тургайс не можеше да не е разбрал, че Селик е прекарал нощта с нея, така както знаеше, че досега съпругът и не бе прекрачвал прага на спалнята й. Трапезарията беше изпълнена с хора, защото утрото отдавна бе отминало. Ерика чак сега разбра, че се е успала. Както винаги Тургайс седна на отделна маса. Ерика предпочиташе неговата, макар и мълчалива компания, затова наруши правилото и се доближи до масата на слугите. «Не трябва да правиш това», лаконично я упрекна гигантът. Тя не обърна внимание на думите му, но Голда никога не пропускаше случай да се намеси, ако е застрашен редът. Тя е господарката тук, сопна му се старшата слугиня. И може да постъпва, както намери за добре. Това не беше съвсем вярно, но въпреки това приятно погаделичка слуха й. Тургай си този път замълча, но не отмести мрачния си поглед от Голда, докато тя не издържа и побърза да си намери някакъв повод да прескочи до кухнята. Ерика зарови лице в шепите си и се усмихна. Тя бе успяла да забележи, че Тургайс бе в състояние да затвори устата на Голда само с един многозначителен поглед. Нямаше нищо странно в мълчанието му, гигантът никога не бе склонен да хаби думите на празно. Той лови насочения към него поглед на Ерика и изръмжа. Прилича ми на стара вещица. Ерика не криеше вече усмивката си и закачливо подметна.
А може би просто те е харесала и очаква да я отвърнеш със същото. Предположението и го накара да се изчерви. Дори и се стори, че никога досега не го бе виждала толкова зачервен. Погледът му отново се насочи към Голда, но този път я гледаше малко по-особено. Очите на Ерика се разшириха от изненада, тя си бе позволила само да го подразни, а ето че работата се оказва съвсем сериозна. Тя отново изгледа Голда и се запита дали все пак не трябва да поговори с нея за достоинствата на Тургайс. Не, и без това си има предостатъчно главоболия. Освен това, отношението на Голда към гиганта никак не окуражаваше подобна намеса. Ако проявява интерес към нея, Тургайс би трябвало да предприеме нещо. Когато привършваха закуската, тя го запита. Знаеш ли къде е отишъл Селик тази сутрин? Отиде да провери строежа на крепостните стени. Трябваше сама да се досети. Ако не беше в Уиндхърст, непременно се занимаваше с отбранителните съоръжения на новия им замък и така по цели дни. Селик бе съобщил, че ще трябва да отложи празненството в чест на завършването на замъка, докато не приключи строежът на външната стена. Може би оставаше още една седмица, защото зидарите и дърводелците работеха усилено. Ерика не беше изпълнена с очакване, понеже не знаеше каква роля ще й бъде отредена в празненството, пък и нямаше какво всъщност да празнува. Но всички останали, и слуги, и войни, с нетърпение очакваха края на строежа. Всъщност, дори и последният обитател на замъка взимаше участие в градежа, дори и Тургайс, ако Ерика бе някъде из двора на замъка и той би могъл да не я изпуска от очи, докато повдига внушителните гради към дърводелците на скелето. Господарката не излизаше често навън, поне когато Селик отсъстваше от замъка, поради простата причина, че беше много горещо и попладне мъжете работеха разсъблечени до кръста. Но за нея нямаше значение, че вижда 30 голи до пояс мъже, смущаваше я само голотата на Селик, когато го бе видяла безриза още край зловещата яма за мъчения в Гронлуд. Нищо чудно, че не бе издържала тази нощ на изкушението, била е подготвена за това без дори да го е осъзнавала. Но сега все още беше доста рано и Ерика не очакваше да завари на строежа нито един от разсъблечените до кръста зидари, затова спокойно се запъти да потърси Селик и да му се извини заради избухването си през изминалата нощ. Но ако той се разкайваше за спречкването, тя, разбира се, нямаше да каже нито дума. В последна сметка това щеше да сложи край на среднощната им свада и денят нямаше да се различава от вчерашния. Спомни си за гнева и обидата, които бе изпитала, при мисълта, че изневерява Слида. Трябваше да накаже тази безсрамница. Ерика изчака Тургайс да се нахрани, защото знаеше, че той веднага ще я последва навън. И наистина гигантът неотстъпно вървеше на две крачки зад нея. Не бе трудно да намери Селик, който бе слязал от крепостните стени и се бе отбил до майсторите, които се суетяха се край крепостната врата, издигаща се в средата на външната стена. Зидарите бяха от крепостните на Ройс, наети временно да помогнат за строежа зет му. Но сред тях имаше и още един, по-особен помощник, ако въобще може да се очаква, че Лида би могла да бъде от полза при един строеж. Селик се бе облегнал на рамката на вратата и се караше на майсторите. Изглежда, че не обръщаше никакво внимание на младата рубиня, но можеше ли Ерика да бъде сигурна в това? Та не виждаше ли от 10 метра как онази негодница търка бедрата си в неговите, как се бе навела почти до раменете му, уж за да го масажира. На Ерика и се стори, като че ли го гали предизвикателно. Ако вчера бе видяла такава гледка, щеше само да обърне презрително гръб и да се прибере в къщата, без да показва чувствата си, дори и да се задушаваше от мъка. Но след прекараната нощ повече не можеше да бъде само безмълвен свидетел на явното безочие на Лида. За да сломи нейната съпротива, проклетият викинг си послужи с нагла лъжа. Очевидно само една жена не му стига, дори и дозина само малко. Защо пък да не преспи с някоя и друга нощ с съпругата си? И на всичко отгоре успя да я прилъже. Повече не можеше да се сдържа. Изпищя с все сила. Всички спряха работа си и вдигнаха глави. Тя се втурна към замъка, но не за да избяга, а за да намери някакво оръжие. Ще кастрира този негодник, за когото бе принудена да се омъжи, а после ще обеси любовницата му на градите на тавана за косите й. Ерика. Тя не се спря, макар да й се стори, че Селик се е втурнал по петите й. Убеди се, че не е сгрешила, когато отново чу гневния глас, но вече много по-близо.
и макар да имаше значителна преднина, вече бе влетяла в предверието. Младата жена разбираше, че няма да може да изкачи стълбите по-бързо от него и да се добере до кинжалите в стаята на Тургайс. Проклетите му дълги крака! Нуждаеше се от някакво оръжие, веднага, но наоколо не видя нищо подходящо, с което да може да го отблъсне от себе си. Всички маси в трапезарията бяха разтребени, с изключение на една, масата, на която бе закусвала Стургайс. Ерика заобиколи масата, за да пресече пътя на преследвача си, и посегна към първото, което й попадна под ръка. Захвърли в лицето на Селик остатъците от сутрешната трапеза, двете дървени купи с утайката от овесена каша, огризките от хляба и сиренето, лъжиците и солницата. Ако можеше да повдигне тежката дървена пейка, и нея щеше да я стовари на главата му. Той се опита да отскочи или поне да се опази от тази градушка, но не успя да избегне масивната солница и след миг бе засипан от главата до петите с кафеникавите кристали на султа. Гледката се допълваше с няколко пръски от овесената каша по лицето му. Изглеждаше смешен, но тя бе така побесняла, че не можа да оцени комичното положение. На красивото, но изпоцапано лице на Селик бе изписано изражение на пълно недоумение. Помисли си, че жена му наистина е полудяла. И го изкрещя с пълни гърди. Ти си луда, жено? Аз ли съм луда? Кресна тя. Ерика трескаво се огледа, за да открие наоколо още нещо подходящо, което да захвърли в лицето му. Селик побърза да скочи към нея, когато видя как тя грабна масата с двете си ръце и започна да я надига към него. При този отскок част от султа от главата му се посипа по раменете му, но все още си оставаше порядъчно осолен отгоре додолу. Зад тях се надигна глухо ръмжене. Не я закачай. И двамата се обърнаха и видяха Тургайс, изправил се в цял ръст, скръстил ръце на мощната си гръд, но готов всеки миг да се намеси. Намръщеното му лице не вещаеше нищо добро за Селик. Не видя ли какво направи с мен? Извика Селик. Тургайс не можеше да не е видял свадата, но продължи със своето. Не я закачай. Вбесен, Селик изпъшка, но все пак свали ръце от раменете й. Тя се извъртя и посегна да го удари, но достигна само до рамото му. Нищо не му стори, само на земята се посипа още сол. По дяволите, жено, какво те прихвана? Изрева Селик. Ти си един лъжец, викинг. Изкрещя тя. Жалък лъжец. И развратник. Никъде по света няма да се намери такъв развратник като тебе. Той не разбра в каква лъжа го обвиняват, но това за развратника му бе напълно ясно и той недоверчиво запита. Нима ме ревнуваш? Не, аз съм просто отвратена от теб, поправи го тя. Ревнуваш, настоя той и внезапно онази усмивка отново цъфна на устните му. Ерика го удари в гърдите. Не ме е грижа с колко жени се занасяш, но само не ме причислявай към тях и по-добре е да се върнеш при твоите любовници. Това не е ревност. Но като твоя жена не мога да допусна това. Ако се бе замислила дори за миг, Ерика щеше да схване, че преминава всякакви граници. Жената не е родена да заповядва, жената е създадена, за да се подчинява. Но, за щастие, в рода на Селик имаше много властни жени и може би за това сега той не се засегна и дори не се разгневи от яростта на жена си. Всъщност, дори бе очарован от буйните й опити да защити правата си на съпруга, нещо повече, на любима съпруга, пък и имаше пълно основание. Но че ревнуваше, това бе несъмнено. Младият викинг не можа да скрие усмивката си. Е, щом като не ревнуваш, а само си отвратена от мъжа си, мога ли да те запитам на какво се дължи тази? Това. Отвращение? Значи се правиш, че не разбираш и ми се подиграваш? Само че не се опитвай да ме изкараш сляпа? А, заради онази слугиня, така ли било? Да, заради онази. И докато тя е все още в този замък, аз ще бъда в замъка на брат си. Не, това няма да го допусна. Тогава се отърви от нея. Неотдавна Селик вече бе решил да постъпи точно така. Лида навярно нямаше да иска да напусне замъка, но това само щеше да струпа нови беди на главата му. Ала едва сега се замисли за последиците. Предложението ти не е глупаво. Все пак обаче ще попитам бойците си дали някой няма да я поиска за жена, продължи той, но се замисли и отсече. Не, тя няма да се задоволи с бедняшкия живот на войнишка съпруга. Съмнявам се дали някой от моите хора, дори и да може, ще пожелая да плати толкова скъпа цена. Тогава и намали цената. Селик отново се запита дали жена му е полудяла, или само така изглежда. Аз съм платил.
Не, не мога да направя това. Аз ще платя за нея. Това бе гласът на Ивар. Той се бе опитал да се сдържи и да не се засмее, но не успя. Около тях се бе насъбрала развеселена тълпа. Започнаха шеги и подмятания, поздравления и потупвания по гърба. От смях Торолф дори се претърколи от скамейката и падна на пода. Но Ерика не се забавляваше. Можеше да постигне това, което желаеше, но прекалено късно. Вече бе убедена, че не може да вярва на мъжа си. Селик дори бе обърнал всичко на шега. Но не и тя. Младата жена тихо се измъкна навън, докато Селик и Ивар продължаваха да се пазарят за цената на Лида. Преди да се качи по стълбището, господарката видя силуета на Лида. Рубинята изчакваше решението на мъжете и салчен поглед слухтеше за цената си, радостна, че е предмет на толкова разгорещен спор. На лицето й нямаше дори и следа от тревога или огорчение, че ще бъде продадена на друг господар. Но Ерика с отчаяние си помисли, че нейната собствена реакция ще бъде съвсем различна. Ако някой ден Селик реши да я изгони, с нея ще бъде свършено. О, богове, как можа да бъде толкова глупава да се влюби в този мъж, дори и след като чу предупрежденията на сестра му? Глава 40. Селик изчака залеза и чак тогава тръгна да търси Ерика. Открия в кухнята, заета с последните указания за вечерята. Преди час той също се бе отбил в кухнята, за да вземе храната за разходката и я сложи в торбата, окачена за седлото на коня му. Междувременно господарят се разпореди да повикат Тургайс и му съобщи, че този път няма да се наложи да ги придружава. Не може да се каже, че гигантът посрещна вестта с одобрение, но все пак се надяваше, че Ерика ще бъде в безопасност, щом е с Селик. Макар че свадата между двамата млади съпрузи се бе разразила рано сутринта, по облеклото на младия викинг все още личаха следи от разпиляната сол. Но по две причини той не искаше да се измие и да почисти дрехите си. Младият викинг искрено се забавляваше с изблиците на темпераментната си любима, а от друга страна така си създаваше повод да я убеди да се изкъпят в реката. Опитваше се да открие начин да й се извини. Веднъж вече я бе видял през деня, но тя му бе хвърлила такъв смразяващ поглед, че Селик остана като закован на място. Очевидно все още не се бе успокоила. През целия ден Ерика беше ядосана и като че ли не понасяше никого около себе си. Но имаше поне едно обстоятелство в негова полза, след като бе прекарала почти целия ден в горещата кухня, сега съпругата му изглеждаше зачервена и изпотена не по-малко от него. Селик трябваше да се възползва от горещината, която в този ден бе непоносима. Разбира се, като си помисли за буйния нрав на съпругата си, той не очакваше, че ще бъде лесно да я убеди да отстъпи и да приеме предложението му да се изкъпят в онова прохладно езеро. Може би въобще не би трябвало да я пита, а да я метне на седлото пред себе си, да я отведе до езерото и да я потопи в прохладната вода. Пък после могат да поспорят, колкото искат, дали е трябвало да стане така, или не. Селик обичаше да дразни и предизвиква околните и последният вариант му допадаше, но за да го осъществи, трябваше да се престори на много сериозен и загрижен, за да успее да се отърве от гигантския телохранител на жена си, който неизменно я следваше по петите. Ако успееше да изиграе тази роля достатъчно убедително, така щеше да си спести спора с самата нея. Селик намери някакъв повод, за да я накара да излязат от кухненската пристройка и веднага, след като се озоваха на двора, започна да я уговаря. Ела с мен, подхвърли небрежно той и се насочи към оседлания кон. Къде? Намръщено запита тя, без дори да помръдне от мястото си. Наложи се да се върне при нея и да й подаде ръка, за да я накара да тръгне с него. Ще се поразходим малко, кротко предложи той, но без да се впуска в обширни обяснения. Тя все още не помръдваше. Но вечерята... Вечерята може да почака. Селик я повдигна и я постави на седлото. Все още намръщена, Ерика упорито избягваше погледа му, затова той, след като се настани на седлото зад нея, побърза да я умилостиви. Не ти бях споменал досега, но наблизо има една много хубава местност, където отдавна искам да те заведа. Купне я да отдъхнем малко и да се порадваме на спокойствието и прохладата на този приказен кът и то двамата заедно след всичко, което преживяхме. Ще си починеш и ще ти хареса много, сигурен съм в това. Младата жена не отговори нищо, но пътят до езерото не бе дълъг. Докато яздеха, Селик си мислеше упорито дали все пак, когато пристигнат на брега на езерото, да не се опитва да я уговаря, а направо да я метне в прохладната вода.
Но ето, че пристигнаха. Той скочи от коня и протегна ръце, за да й помогне да слезе. Вече се смрачаваше и едва се виждаха горските цветя, обсипали смълчаните поляни сред дърветата край езерото. Младият викинг съзнателно бе избрал да дойда тук при вечер, така жена му по-малко би се притеснявала да се съблече, преди да се изкъпят, ако той успее да я убеди да влезе с него във водата. Сестра ми обича много това място и често идва тук заедно с Ройс, промълви той. Всъщност, не само те двамата се отбиват тук. Родителите ми също идват да поплуват в езерото при всяко свое гостуване в Уиндхърст. Ерика не можеше да си представи как баща му и майка му биха плували в прохладните, но тъмни езерни води, но думите му, като че ли я успокоиха малко. А ние какво ще правим тук? Той се усмихна, преди да й отговори. Бих искал да измия следите от твоя гняв. Обърни внимание на това, че не настоявам ти сама да заличиш тези следи, макар че имам право да поискам това от теб. А ти можеш също да се насладиш на прохладата на езерото след такъв жарък ден, като поплуваш с мен. Селик не изчака отговори, а се обърна към водата и се гмурна, без дори да съблече дрехите си. Ерика толкова силно се изненада от постъпката му, че за миг забрави за подозренията си. Той се засмя и започна да пръска вода около себе си, размаха ръце и разтърси косата си. Капките достигнаха чак до пейката на брега. Приличаше на хлапак, който се радва на любимата си игра, и когато се обърна с гръб към нея, тя не можа да сдържи усмивката си при вида на смешните му движения във водата. Искрящата вода изглеждаше тъй подканваща и приятна, че за миг си представи колко приятно би било да се изкъпе и тя, но не, тя не можеше да влезе при него. Това би означавало, че му е простила и е забравила, а вече бе твърдо решила повече да не повтаря тази грешка. Дори и не смяташе да му благодари, че продаде любовницата си, защото всъщност той не я бе прогонил от замъка, Лида все още оставаше в имението, макар и вече като робиня на Ивар. Пък и кой можеше да й гарантира, че Селик нямаше да продължи да се среща и да изневерява с нея, като използва помощта на предания си приятел? Тогава щеше да се окаже, че съпругът ти се е отървал от всички неудобства с един показен жест, а тя не бе успяла да постигне нищо, освен да се прояви като истинска глупачка. Единствено печелеше Селик, като си осигуряваше забавление за месеци напред. Ерика не беше много сигурна, че съпругът ти наистина само се забавлява от гневния изблик, но всичко бе тъй объркано, че нямаше смисъл повече да си напряга въображението. На негово място всеки друг мъж би побеснял след това, което днес сутринта направи с него, особено след като се нахвърли с обидни думи и го засипа с остатъците от закуската. Всеки друг би я набил с камшика си. Разбира се, Селик не би успял да я накаже толкова сурово, защото верният Тургайз бдеше над нея и щеше да го спре с мощната си десница. Но съпругът ти би могъл да измисли някакво по-умерено наказание, а той е дяволски способен да състави подобен план, и дори самият Тургайс не би могъл да се намеси, ако вината е нейна. Но гневът ти почти се бе изпарил и поради още една много важна причина. Тя нямаше право да се нахвърля върху съпруга си и да го излага публично. Тук вината беше нейна и, което бе още по-лошо, всичко бе започнало по доста глупав повод. Не бе чудно, че приятелите му се забавляваха толкова и се смяха до сълзи. Съпрузите никога не са били верни на жените си. Защо Селик да бъде различен? Но тя все още не проумяваше защо той се възхищаваше от буйните прояви на ревността й. Ерика все още гледаше унесено, когато Селик започна да се съблича. Ризата, ботушите, гамашите, жартиерите, бельото, всичко бе захвърлено на пейката до брега, съвсем близо до нея. Вече бе доста тъмно и той се потопи до кръста в езерото, така че тя, поне за сега, не трябваше да извръща глава настрани. Но точно това очакваше той от нея, да го гледа гол и красив в прохладната вода. Затова младата жена остана на штрек, изпълнена с подозрения към всяко негово действие, особено към опитите му да използва очарованието си. И тази негова усмивка. Най-подозрителна си оставаше прословутата му усмивка. Проклет викинг! Защо е толкова различен от другите мъже? Защо е тъй привлекателен, събуждащ желанията и против волята й? Не е в природата му да наранява жените. Не, наранява само тези, които са били достатъчно глупави, за да се влюбят в него. Не ми е приятно да плувам сам, внезапно я стресна подканващият му глас. Тогава не си намерил онази, която ти трябва, отвърна му сърдито тя. Не, намерил съм точно тази, която ми трябва.
Отговорът му стопли сърцето й, макар че все още отказваше да си го признае. Предусетила на къде ще я поведат чувствата й, младата жена се оплаши, че с всеки изминал миг за нея става все по-трудно да устоява на обаянието му. Ала трябваше да устои. Този мъж бе роден само за да съблазнява жените. Нито една негова дума не трябваше да се възприема сериозно. Тя се отдръпна, за да потърси къде да се настани удобно на поляната сред ухаещите цветя. Той се опита още веднъж да я прикани да се изкъпе с него. След като и този пореден опит завърши с неуспех, Селик започна нарочно да се разтъкава с къпането, а тя се зачервяваше все повече, докато гледаше мускулестото му тяло, залято с искрящата вода. Най-после Ерика се сепна и го попита. Дали ще ни запазят вечерята, за да се нахраним, когато се приберем? Не, тази вечер ще хапнем тук, на брега, отговори той. Ако вече си огладняла, можеш да започваш без мен. Ще намериш храната в торбата, която е привързана към седлото. Ерика не искаше да остана тук за вечеря и едва се сдържа да не започне нова къвга. Наистина мястото беше много романтично, с този топъл бриз, с плътното ухание на горските цветя, с лениво плискащата се вода до брега. И така усамотено. Дори прекалено усамотено. Тя отиде до коня и взе торбата с храната. Най-отгоре намери мях с вино, отпи две глътки, за да се успокои, но не се успокои или по-точно се успокои прекалено много, защото дори не се стресна, когато долови леките стъпки на Селик, който бе излязъл от езерото и сега се прокрадваше към нея. В този миг се показа луната и светлината и обля пустия бряг. Преди да отпие от мяха с виното, младата жена се чувстваше нещастна, но сега всичко и се стори прекрасно, като преобразено с вълшебна пръчица. Този мъж изглеждаше като млад бог, току-що появил се загадъчно от водите като дар от небето. Изпита странно желание да протегне ръка и да го докосне, да се убеди, че не сънува. Но желанието да го докосне си имаше и друга причина. Ерика изведнъж проумя какво може да се случи и бързо се изправи. Несъзнателно сграбчи винения мях като оръжие за отбрана. Селик не каза нито дума, не я докосна дори, но въпреки това тя усети как нозете й отмаляват. Младата жена се извърна, за да не гледа предизвикателната му голота. Задъхана, успя само да прошепне. «Ще настинеш, ако облечеш тези мокри дрехи. Взел съм си чисти и сухи. Тогава защо не ги облечеш? Днес за пръв път изпитвам хлад», отвърна той. «Нима ще ме принудиш да се облека, когато тук сме само двамата, а ти вече познаваш тялото ми, и с дрехи, и без дрехи». Думите му отговаряха на истината и щеше да бъде глупаво от нейна страна да настоява повече да се облече. Хе-ме, да, така е, смотолеви тя. Селик громогласно се засмя. В смеха му пролича лукаво задоволство. Още не бе млъкнал и ръцете му вече се плъзгаха по гърдите и притискаха снагата и към мокрото му тяло. Тя само ахна, докато вихърът на страстта помете всичките и други чувства. От какво се страхуваш, малка датчанке? Прошепна той в ухото й. От това, което ме караш да изпитвам, или от това, което аз те карам да изпитваш? И от двете? Този вик отекна в мозъка й, но вече не можеше да говори. Лявата му ръка остана на гърдите й, а дясната се плъзна по корема и слабините й се пъхна между бедрата й, въпреки гънките на ризата и робата. Устните му погалиха шията и бавно се насочиха към нейните. На отсрещния бряг Ройс се отдръпна от пейката и постави пръст пред устните на жена си, за да я накара да запази тишина. Устните на Кристен останаха затворени, но само се разтеглиха в игрива усмивка. «Добре, че забелязахме коня му», прошепна Ройс, докато предпазливо отстъпваха назад към двата коня сред дърветата. «Не мисля, че брат ти би се зарадвал много от нашата компания в миг като този. Искаш да кажеш?» «Ясно ти е какво исках да кажа. Значи си бил прав. Той не е способен дори да намрази тази жена, която му причини такива страдания». Раздразненият тон на Кристен го разсмя. Като че ли не е със собствената си съпруга. Не би го повярвал, дори ако знаеше какво ми разказа Торолф днес. Не можеш да се досетиш какво е станало в замъка му и как е реагирал Селик след свадата. Брат ми наистина понякога не знае какво върши. Е, в този момент бих рекал, че много добре знае какво върши. На другия край на езерото Брена гледаше с усмивка, докато Гарик мърмореше, че заради тези лекомислени и ненаситни младоженци не може да се изкъпе и да се разхлади. Ройс и Кристен се бяха отбили до селото край Уиндхърст,
преди да тръгнат към езерото с намерение да поплуват, а Брена и Гарик идваха направо от замъка. Двете семейни двойки се бяха приближили към езерото от различни посоки, затова не се бяха срещнали. Но и четиримата бяха забелязали отдалеч коня на Селик. Гарик подаде ръка на жена си, за да й помогне да се качи на седлото, и я попита учудено. Не мислиш ли, че все пак той скоро ще свърши и ще е по-добре да го изчакаме? Ако прилича на теб, мили. Е, вече няма значение. И да не си започнала пак с твоето, нали ти казвах. Бих предпочел точно сега да не се убеждавам, че той харесва жена си повече, отколкото ни показва на нас. Брена само се засмя.